Минаха часове и Хекс остана с Джон през цялото време. Притесняваше се, че ще я накара да си тръгне, но въпреки, че нещата бяха напрегнати помежду им, не го направи. Гледайки как медицинският екип прави своето, взема проби за култивиране на бактерии и тества антибиотична резистентност, разговаря с Хавърс, разговаря с Елена, медицинската сестра на клиниката, след като и Пен слезе за оценка на изцелението. Хекс разчиташе на симпатската си страна, за да прочете емоционалните мрежи не само на отбора, но и на половинката си. Клиничният персонал включително ви беше разтревожен. Джон не по-малко, защото сърцето му се разбиваше за мърдър и това беше основното за него. И не я ли убиваше просто? И така, ето къде сме. Дог Джейн се приближи до масата за прегледи и сложи ръка на коляното на Джон. Мани беше точно до нея. Така беше и Селена. Вишъс беше отстрани, с превръзка на гърба, отново облякал тениската си. Стъклото на пода от разрушения шкаф беше пометено от иконома Фриц. Хекс слушаше с половин ухо, няма признаци на инфекция, проникване през първите слоеве на кожата и притеснявам се за разпространението, което се случва. Повече се интересуваше от емоционалната мрежа на лекарката. Джейн изпадаше в паника. Под спокойното и поведение и равномерен глас емоционалната и надстройка се появи пред симпата в хекс като система от триизмерни трегери, като че на небостъргач беше осветена в области в самата сърцевина на нейното съзнание. Като цяло, колкото са по-далеч от този център, толкова по-повърхностни бяха емоциите, а цветовете и моделът показват кой сектор щастие, тъга, гняв или страх. Какво изпитваше в момента този лекар? Направо горещ червен ужас, както и дълбоко лилав гняв към себе си, защото няма по-добри отговори, и всичко това беше в сърцето й. Трябва ли да остана тук? Жестикулира Джон. Не, каза Дог Джейн, можеш да си вървиш, но не искаме да си насмяна. Докато не разберем какво се случва. Какво ще се промени? Попита Хекс. Имам предвид, какво знаеш. Разгледахте всичко. Щеше ли да го завладее това черно петно? Ще го убие ли или по-лошо? Това е уместен въпрос. Избраницата Кормия се качва до библиотеката на Скрайб Върджин, докато говорим. Тя ще претърси томовете с всички останали свещени жени. Ако има нещо в тях, то ще бъде намерено. Добре, това има смисъл. Но какво, ако не намерят нищо? Ще преминем този мост, когато стигнем до него. Още разговори, никой от тях полезен. Всичко, което Хекс искаше, беше минута на саме с половинката си. Един час сами, цял живот. Когато най-накрая отново бяха сами, той легна на масата. След това моментално седна отново. Джон, когато каза името му, той я е погледна. Каквото и да се случи, аз съм с теб. Държате, обичам те. Отмествайки очи, Хелрена и се втренчи в пода. И пое дълбоко дъх. Когато мълчанието се разтегна, тревогата й се изкачи и тя откри, че нарушава кардинално правило. От уважение към него не четеше мрежата му. Някои неща трябва да са лични, и тя винаги е искала той да споделя от себе си това, което реши подарък. Даден вместо тайно разграбване. Сега го прочете, както беше прочела всички останали в стаята. Мъка. Пълна и абсолютна мъка. Изглежда не се тревожеше за здравето си ни най-малко, но чувствата на обвързан мъжки бяха там. Винаги мислейки за половинката си, а не само защото това беше правилното нещо. Единственият фокус беше в тяхното размножаване, буквално част от тяхното ДНК. Колкото и да се тревожеше за тази рана на рамото, поне можеше да направи нещо с разбитото му сърце. Мога да ти докажа, че между мен и Мърдър не се случва нищо. Джон я погледна и тя мразеше предпазливостта в очите му. Не, наистина. Кимна. Знам точно какво да правя. Глава 21. На следващата вечер Сара завърза връзките на маратонките си, първо на десния крак, после на левия. Докато се изправяше, Нещата се чувстваха приятно и меко под стъпалата й. Точно това, което бихте искали, ако трябва да направите спринт за изход. Облече якето си, взе раницата си и грабна ключовете си. На вратата към гаража погледна през рамо и се зачуди дали някога ще види къщата си отново. Беше прекарала дневните часове в търкане на всички бани, чистене на килимите, изнасене на буклука, избърсване на пода в кухнята. Предполагаше, че това е рефлекс, като да се увериш, че преди да тръгнеш за дълго пътуване имаш чисти дрехи. За всеки случай, ако попаднеш в автомобилна катастрофа. Преди да загуби кораж, включи алармата, излезе и заключи. Палейки Хонда та си се опита да изглежда така, сякаш не беше голяма работа. Просто поредната неделя вечер се насочва към работа, за да провери текущите резултати от научните си изследвания. За щастие беше правила това и преди. Не през цялото време, но в зависимост от това къде е била в работата си, често се беше насочвала към лабораторията в извънработно време. работните дни. Дори на празници като бъдни вечер, нова година, 4 юли. Въпреки, че през последните две години тези пътувания най-вече трябваше да отвлекат вниманието от самотата в къщата й. Живота й, бъдещето й, насочвайки се по улицата си, се взря право напред. Не оглеждаше дали наоколо има измамно невзрачни седани, но кой знае къде бяха федералните. Докато минаваше покрай познатите къщи в квартала, правеше познатите завои, стигаше до кръстовища и спираше при познати светлини, реши, че това е странно преживяване. Повечето хора не знаеха, че се сбогуват, когато правят нещо за последен път. Едва в ретроспекция, след като нещата са се променили завинаги, осъзнаваха, че период от живота им, една ера, е приключила. Имайки предвид какво щеше да направи имаше голям шанс да не се прибере. Не се беше обадила на никого. Нямаше на кой да се обади. Всъщност нямаше какво да каже. Когато беше разработила плана си, се беше погрижила да спазва графика си точно както винаги в събота и неделя слягане и събуждане. Цикълът от светлини вътре в това, което обикновено штракваше и включваше. Нищо не на място, нищо не синхронизирано. Нищо извън реда. Сърцето й биеше силно, докато продължаваше по маршрута до Биомет. Но когато спря до портата в съоръжението, искаше да повърне. Вместо да отпраши, свали прозореца си и се усмихна в очакване охраната да отвори плъзгащата се врата. Когато преградата се освободи, се подготви за пистолет, насочен към главата й. Вместо това пазачът се усмихна. Хей, доктор Уоткинс. Как сте? Добре, е, Марко, добре. Подаде му пропуска си. И се помоли да не забележи, че ръката й се тресе. Тази вечер е студено. Достатъчно топло ли си там? О, знаеш, сложи скенер на баркода под снимката й и устройството издаде звуков сигнал. Точно гледам как Хит бият булз. Това ще ти пази топло. Със сигурност. Върна и пропуска. Ще се видим на връщане. Ще остана само около час. Проверка на нещата. Разбира се. Той затвори вратата си тя вдигна прозореца си. И тогава високата 6 метра верижна врата се отклони в страни и рамото се издигна. Лабораторното съединение беше отдалечено от караулката и когато продължи напред под волентовия път, всичко изглеждаше едновременно напълно познато и напълно не на място. Все още имаше този ярко, осветен път с неравности на всеки 20 на ярда и бетонни прегради от двете страни. Все още огромен, едноетажен комплекс, свързан с пешеходни пътеки. Все още имаше два паркинга, от които да избирате с места за около стотина превозни средства. Докато се насочваше надясно, за да остави колата си, един от обикалещите охранители на биомет мина покрай нея в маркирания си седан, тя му махна с ръка. Той също махна с ръка. А междувременно устата и пресъхна толкова, че не можеше да преглътне. Имаше десетина коли много от които разпозна. Всички бяха паркирани, възможно, най-близо до входа. Избра място, през което може да премине бързо и да излезе навън. Боже, никога преди не е трябвало да мисли за бягство. Но, като се има предвид сигурността тук, ако нещата се объркат, дали щяха да я оставят да се върне тук на паркинга? Сложи раницата си, затвори вратата на колата и почти тръгна, без да заключи. Сърцето й все още правеше спринт и половина зад гръдната кост, а издухването на дъха и в студения въздух беше толкова силно изразено, че се огледа, за да види дали не е последвана от някой, който ще стане подозрителен. Може ли Фебере дори да влезе в имота? Вероятно не и без заповед. По широките мраморни стъпала, водещи към входа, беше изчистена пътека, и когато стигна до горната площадка, се чу познат тропащ звук. Когато ключалката беше пусната при приближаването й. Вътре спря в топлото предверие и предложи картата си на охранителя, който седеше зад бюрото. Гледаш хитли? Попита тя като чу виковете под плота. Разбира се, чу се нов звуков сигнал, когато пазачът сканира пропуска й. Карат ви отново да работите докъсно ли, доктор Уоткинс. Разбира се, принуди се да се усмихне небрежно. Какво можеш да направиш? Големият шеф също е тук тази вечер. Сара се поколеба, докато слагаше баджа около врата си. Доктор Крайтен? Мда. Влезе с няколко мъже в костюми. Фебере? Е, тогава ще бъде забавно. Усмихна се на сила. Ще се видим на връщане. Нямаше представа какво казва или какво й отговори. И беше нужно всичко, за да изчака спокойно отключването, преди да влезе в лоето на съоръжението. Мраморни подове, бели стени дълги коридори в три посоки, охранителни камери навсякъде. Докато тръгваше право напред, беше наясно с фотографския портрет на доктор Робърт Крайтен, който висеше между американското знаме и флага на Нью Йорк. Той бе открил първата си компания с аквартиранта си, докато е бил все още в MIT преди 40 години и от тогава е имало много превъплъщения, сливанията и придобиванията – които са превърнали биотехнологичната фирма в световен лидер във фармацевтичните и медицинските изследвания. Крайтен, който сега беше в началото на 60-те години, вероятно струваше милиард долара и не показваше признаци на забавене. Първоначалният му партньор, от друга страна, не беше прехвърлил 40-те си години. Спомняше си как Гери казваше, че човекът е стигнал до ужасен край, когато една от лабораториите е изгоряла преди 20 години. И ако това не я накара да се чуди сега, Крайтен от друга страна със сигурност процъфтяваше дори тя лично да намираше публичната му личност студена и отдалечена. Но може би това беше тайната на успеха му. Да останеш откъснат от всичко, несъмнено спестявате емоции, когато трябва да вземеш тежки корпоративни решения. Без да мисли, се пренасочи и спря пред картината в голямата и сребърна рамка черно-бялото изображение почти не подобри тежеста и пресметливостта в погледа на мъжа. Всичко, за което можеше да мисли, беше Гери. И какви тайни беше отнесъл в гроба си. Не, имаше още нещо. Чудеше се кой го е вкарал там. Изискваше всякакъв вид дисциплина, за да се отвърне и да поддържа темпото бавно и равномерно, докато следваше коридорите до лабораторията си. Докато вървеше напред, знаеше за всяка камера на тавана и мина покрай редица различни следователски отдели. Структурата на офиса, лабораторията беше същата, стените от матирано стъкло грееха с разсеяна светлина и не позволяваха на своенравните очи да видят каквото и да било от работата, която се извършва зад кодираните врати. Никъде нямаше прозрачност. Дори в рамките на компанията разрешенията за достъп бяха анализирани като в Пентагона. По дяволите, дори самите лаборатории не бяха озаглавени с имена на отдели на вратите им, а с цифров код, който все още 4 години по-късно не разбираше напълно. Собственото й отделение беше в източния ъгъл на комплекса и тя плъзна пропуска си в четеца за карти до стоманената врата. Когато достъпа й беше прият, се чу звукът на освобождаване на въздушна брава и след това беше вътре в предната част на офиса. Този раздел приличаше на стандартно офис пространство, кабини с сиви прегради, наредени в редица, конферентна маса и малко място за почивка от едната страна. Бюрото й беше вдясно и тя отиде и сложи раницата си. Беше прекарала толкова часове тук в стола си, на корпоративния си компютър, на корпоративния си телефон, говорейки за своите изследвания, открития, клинични изпитания за това, как раковите клетки могат да бъдат убити от имунната система при подходящи условия. Контактите й включваха колеги, изследователи и онколози от цял свят. Беше свършила добра работа, осъзна. Въпреки всичко, което се беше случило с Гери. Но вече си беше тръгнала, нали? Докато се оглеждаше в кабинките на своите колеги от Биомет, видя снимки на съпрузи, съпруги, деца, кучета. Дреболии. Спомени. Дилбърт научни шеги. Интернет мемове. Имаше много рифове на Айнштайн. Нейната кабина. Нищо. След смъртта на Гери не бе успяла да се концентрира с негови снимки наоколо, така че ги беше прибрала в долното чекмедже на бюрото си. Пое дълбоко дъх, извърна се и тръгна през сивия под до друг комплект матови врати. Използвайки отново пропуска си, получи достъп до самата лаборатория с контролирана температура – до голяма степен стерилна, нераждаема стомана и бели плочки, пълна с микроскопи, хладилници, оборудване за тестване, центрофуги. Едно нещо, което винаги е било вярно за биомет, е, че те не пестяха разходи по отношение на оборудването. За момент забрави защо е влязла. След това погледна една от складовите части на патологичните диапозитиви. Беше пълен с проби от тумори и кръв от пациенти, които бяха истинските герои на усилията, истинските, които имаха значение, пионерите, по-смели от цара. Въпреки, че като се има предвид какво е замислила тази вечер, е, със сигурност се държеше по начин, който никога не би могла да предвиди. Глава 22. Когато тъмнината най-накрая настъпи, Мърдър се събуди в непозната стая макар че изобщо не отне време да разпознае скромните контури на ловната хижа на Хекс. Беше спал, седнал на стол в малката централна стая, за която си представяше, че ако дръпне затъмнените завеси, покриващи всеки прозорец, ще осигури гледка към предимно замръзналата река Хъдсън, заснежените брегове на водния път, блестящите сгради в центъра на града и магистралите на Колдуел от другата страна. Изпъшка, когато се поисправи, сякаш гръбначният му стълб беше създал някаква интимна връзка с облегалката на стола, която очевидно не искаше да приключи. Всичко останало по тялото му изпука, когато се изправи, но забрави за болките, когато погледна към затворената врата на спалнята. Ингрич беше там, на леглото, опакована в чист бял плат. В тази част на хижата беше 20 градуса по Фаренхайт. Само основната стая, банята и кухнята бяха зазимени и в момента се отопляваха. Тя щеше да издържи. Отначало беше разочарован от това колко време отне транспорта, за да бъдат изнесено тялото от фермата. Но Рейч му беше позволил да заеме мобилен телефон и точно тогава беше направил разследването си за лабораторията, която Ингрич бе посочила в частично написаното си писмо – направи търсенето в интернет, под прикритието, че чете Нью Йорк Таймс онлайн, докато братът дремеше въгъла. Мърдър изтри историята на уебсайта си, когато върна телефона. И тогава силното бръмчене на моторни шини бе прорязало тишината на поляната толкова сигурно, колкото и бе съсипало предимно необезпокояваната снежна покривка. Тялото беше поставено на шейна, и братята бяха оказали на мърдър честа да му позволят да я откара на 20 мили през гората до мястото, където чакаше затъмнен бус от страни на селския път. По времето, когато бяха уредили нещата тук в хижата, беше твърде близо до разсъмване, за да се насочи към мястото, което бе намерил на този телефон. Нямаше друг избор, освен да прекара нощта. Междувременно Хекс не се беше върнала откъдето и да беше отишла и Рейдж настояваше да играе приемен домакин – като включи топлината в тази част на хижата и пусна водата, и се увери, че има храна. Вода. Телефон с номера на брат в него, в случай, че Мърдър има нужда от нещо. Любезността беше неочаквана, въпреки не беше пълна изненада. Рейдж винаги е бил братът с най-ненаситните апетити, но също имаше и добра страна в него. Както и бъбрива натура. След като беше подредил нещата, беше осведомил Мърдър по отношение на всякакви неща, които се бяха случили през последните 20 години. Фактът, че мъжът се беше обвързал, беше шок, предвид историята му с дамите, и въпреки това изглеждаше щастлив. В мир със себе си, дори имаше дъщеря, която много обичаше. И това не беше всичко. Кралят имаше кралица. Доризи се беше установил. Виша също. Това, че Уелсина Тор е била убита, накара очите на Мърдър да парят. Факта, че братът е намерил друга половинка, беше чудо, дар от Скрайб Върджин, която, както се оказа, беше изоставила расата. Имаше твърде много други неща, за да се броят. Времената се бяха променили. Братята се бяха променили. А самият мърдър беше останал същият, затънал в миналото, в своята лудост. Разтърсвайки се, влезе в банята, използва съоръженията и реши да не губи време под душа. Преди да се насочи към лабораторията, трябваше да отиде до къщата на Радбун, за да вземе оръжие от скривалището си там. Патрони също. И този път, когато проникне вътре, щеше да носи проклета бронежилетка. Само дето не искаше да напуска тази хижа. Чувстваше необходимостта да остане с нея, сякаш Ингридж беше жива и ще се съвземе, осъзнавайки, че е на странно място съвсем сама. Бръкна в предната част на ризата си и извади парчето свещено стъкло. Докато се взираше в отразяващата повърхност, изчака изображението да се появи. И беше там. Ингрич, каквато е била преди възрастта и болестта да отнемат живота й, лицето й беше младо, косата й беше дръпната назад, очите й гледаха право към него, разширени от изненада. В сравнение с това, как изглеждаше в края, почти нямаше прилика и това му се стори трагично. Звукът от скърцането на задната врата повдигна главата му. Преди да успее да намери импровизирано оръжие, Хекс пристъпи вътре. Беше със същото яке и бузите й блестяха от студения вятър. Изглеждаше напрегната. Хей, каза тя, извинявай, че те изоставих с нощи. И преди да го отречеш, знам, че ще търсиш сина и че знаеш къде да го намериш. Трябва също да се срещнеш с още някого. Тя отстъпи в страни. Мъжът, който влезе зад нея, беше огромен. Очевидно брат, въпреки че мърдър не разпозна лицето. И там непознатото приключваше. Синият поглед, който го прикова като шамар, го замрази там, където стоеше. И то не само защото беше враждебен. Имаше нещо в начина, по който очите се стесняваха, проблясъка на агресия, енергията, излъчвана от тях. «Познавам те», Тихо каза Мърдър. Изведнъж мъжът започна да се тресе и това голямо тяло залитна напред, когато ръцете и краката му се огънаха и очите му се завъртяха назад, сякаш е бил ударен от ток. Джон! извика Хекс, когато хвана половинката си. Звезда, звезда, звезда! Сара се мутаеше в офис частта на подразделението си, седнала в кабинката си, уж проверява формулярите за поръчки за нови слайдове. И за модернизирания микроскоп, който трябваше да купят предишната седмица. Това, което наистина правеше, беше да се опитва да прецени в главата си дали присъствието на крайтен на мястото означава, че трябва да се изтегли. В крайна сметка реши, че не може разумно да направи статистическа оценка на вероятността за нейния успех при настоящите условия, тъй като данните й са недостатъчни. Или по-просто казано, беше толкова натъмно и толкова извън комфорта си, че е напълно безразсъдно, би било подценяване. Десет минути преди 10 вечерта небрежно отиде до раницата си и извади картата си за кафенето, като се увери, че се вижда на охранителните камери. Това, което държеше скрито, беше пропуска от сейфа на Гери, който беше вмъкнала в джоба на суичера си, препасвайки раницата си, напусна лабораторията, крачайки бързо по коридора. Отделът на Гери имаше две нива на достъп, единствената лаборатория във фирмата, която беше така. Спомни си, че когато дойде време нивото му да бъде повишено, той коментираше как е трябвало да слезе до личен състав и да подпише куп документи. Освен това, му бяха взели пръстови отпечатъци, тествали го за наркотици и, както той каза, всичко, освен микрочипиране като куче при ветеринарния лекар. Кафетерията беше на половината път между лабораторията на Сара и инфекциозното отделение и тя застана точно до нея. Охраната сменеше дежурствата в 10, нещо, което беше научила от предишните късни вечери, и искаше да направи метафоричния си пробив по време на предаването, когато се качи в лабораторията на инфекциозни болести. Дланите й се потяха и дишаше тежко. Изваждайки пропуска, усети, че времето забави и пълзи а част от нея викаше «Не, не прави това», защото връщане назад нямаше да има. Лицето й, проникването й щяха да бъдат записани и ако грешеше, ако това, което бе видяла на USB устройството на Гери, беше грешно или ако програмата беше прекратена през последните две години, щеше да бъде уволнена и преследвана за нарушение. И никога повече нямаше да работи в избраната от нея област, тъй като нито една изследователска програма в страната нямаше да иска доброволно да наеме лъжливото овчарче. Плюс това щеше да бъде заета известно време да търпи оранжевото е новото черно. Но тогава се сети за тези сканирания, тези доклади, целият онзи рак, който се вкарваше в човешко същество. Ръката й се движеше с решително замахване и следващата на но секунда, сякаш от невечност. Светлината стана зелена. Въздушната брава и е Не губи време, минавайки през офисната част на пространството и оформлението беше абсолютно същото, както в нейното отделение, което беше полезно. Задната част отляво имаше друга запечатана врата, тръгнана там, преценявайки, че трябва да е за лабораторията. И тази ключалка се освободи и когато избута тежката стомана, широко спря. Сега нещата бяха различни разположението на клиничните работни станции и оборудването не беше това, с което беше свикнала. Няма значение, каза си, когато влезе. Влизайки между плотовете от неръждаема стомана и рафтовете, оглеждаше всяко кътче, шумоленето на азотните охлаждащи устройства беше познат шум на заден план. Всичко беше изкрящо, чисто, от микроскопите до купчените провизии до работните станции. Нищо не беше в не на място нищо не беше необичайно. Започна да мисли, че е луда. Но хайде какво беше очаквала? Скрити панели, плъзгащи се назад, за да разкрият тайна лаборатория. Боже, не постигна нищо освен самоубийство в кариерата тази вечер. След като три пъти премина през пространството, се съсредоточи върху изолационната единица. Зад панелите от тежко прозрачно стъкло можеше да види преддверието за костюми, както и зона за обеззаразяване, а отвъд имаше заключена камера с маркировки навсякъде. Картата за пропуск я вкара в стаята за костюми и тя бързо облече защитната екипировка, издърпвайки широк син изолиращ костюм върху раницата си, покривайки главата и врата си с качулка и сложи ръкавици, които се изкачиха почти до лактите. След като се увери, че всичко е прикрепено правилно, влезе в работната зона с отрицателния въздушен поток. Интерват станции и... нищо друго. Звукът от дишането и в камерата на предпазителя за глава само увеличаваше безпокойството й, а прозрачният пластмасов панел, през който трябваше да гледа, я караше да се чувства като под вода. За да се закачи за подаването на кислород, издърпа един от мъркучите от стойката на тавана и го штракна до отвора на гърба на костюма. Мигновено въздухът с мирис на пластмаса на водника чулката и изкуствената миризма я накара да се задъха. Казвайки си да го преодолее, обиколи стаята 20 на 20. Сара намери клавиатурата от другата страна на работните станции и отначало почти я пренебрегна, тъй като това нещо не изглеждаше вързано с нито един портал. Но след това видя слабия шеф в стената. Това беше врата. Глава 23. Джон беше свикнал с пристъпите. Получаваше ги от както влезе в света на вампирите. Първият, за който по конкретно си спомняше се беше случил, когато беше видял Бет. Имаше и други, разбира се, но този се бе случил, когато за пръв път се срещна с сестра си, Шеланът на краля беше наистина значим. Това конкретно разтърсване и треперене, сега, когато излизаше от него, отново удари този изключително важен звънец. Въпреки че не можеше да разбере защо. Електрическата буря в нервната му система се оттегли подобно на всеки грамотевичен или снежен фронт. Интензивността намаля, връщаше се спокойното. А оценката на щетите беше първата спирка на нормалния път. Когато очите на Джон се отвориха, не асимилира веднага какво има около него. Беше прекалено заед с вътрешна проверка и когато всичко изглеждаше добре, зрението му му предостави подробности за двамата наведени над него. Хекс излъчваше облегчение. Мъжът с дългата, червено черна коса. Не толкова. И не само защото Джон искаше да се спре на еголарната вена на мъжа само погледът към необичайната коса на мърдър, блестящите му прасковени очи, и сечената челюст и големината на раменете му беше достатъчно яроста да се върне и всички видове нервни окончания да настръхнат. Но Джон успя да победи тази глупост, дори когато гласът на мърдър, който звучеше странно познат, каза. Напомниш ми за стар приятел. Джон седна и изучи всичко в мъжа. Тогава жестикулира. Срещали ли сме се преди? тъмните вежди на мърдър се повдигнаха. Съжалявам, не разбирам. Хекс, която се беше втренчила в Джон, сякаш беше видяла призрак, отново се фокусира. Моят Хелрен е ням, тя се разположи на колене. И, ам, той иска да знае дали сте се срещали преди. Мърдър присви очи. Със сигурност се чувства така. Добре, странно. Въпреки, че нямаше смисъл, Джон усети, че обвързаният му мъж се успокоява рядко се случваше да се довери на някого веднага, но този бивш брат, макар и да беше луд, се чувстваше като някой, на когото може да вярва. Но може би това беше заради припадъка. Може би секторите му за самосъхранение все още не бяха на линия. «Исках Джон да може да», каза грубо Хекс. «Мамка му». Джон се канеше да я попита какво не е наред, само че имаше толкова много, от което да избира. И с тази бележка се съсредоточи върху бившия брат – и си напомни, че инстинктите за други хора са добре, но реалността на ситуацията беше, че всъщност не познаваше този тип. Не искам да се налага да те убивам, жестикулира. Мърдър погледна Хекс. Какво каза той? Той не иска да те убие, измърмори тя. Джон не даваше пет пари, че е само на половината път обратно към нормалното. Ако другият мъж реагира агресивно на този превод, по какъвто и да е начин, Щеше да отиде за гърлото на шибаняка и да пререже проклетото нещо с зъбите си. Усмивката, която бавно се появи върху лицето на Мърдър, беше горчиво сладка. Наистина се радвам, че се чувстваш така. Той погледна Хекс. Не заслужаваш нищо по-малко и се радвам за теб. Измина наистина много дълъг, труден път, а повече от добър живот. Джон се обърна към половинката си. Очите й сълзяха, докато се взираше в другия мъж но в лицето й нямаше съжаление. Той нямаше усещането, че тя би искала да се озове с бившия брат. Те бяха по-скоро като двама членове на семейството, които са оцелели от пожар в къща, който е унищожил всичко. Джон вдигна ръце, за да жестикулира, но след това просто протегна дланта си, предлагайки я на другия мъж. Ръкостискането на мърдър беше силно. Добре, благодаря ти. Хек се прокашля. Добре, стига толкова. Няма да отидеш сам на този адрес. Ние двамата идваме с теб. И не си губи времето, опитвайки се да спориш. Джон стисна ръката на другия мъж, опитвайки се да съобщи, че и той е вътре. Която и да е била тази жена, където и да е синът ти, ако Хекс отива, Джон също отива. Мърдър погледна към затворената врата на спалнята. Знаеш, че така е по-безопасно, каза Хекс. И е по-вероятно да успееш. Братята знаят ли? Джон поклати глава и изрече: Само ние сме. Наистина. Глава 24. Сара стоеше пред клавиатурата в изолиращия блок, съзнавайки, че секундите минават. Можеше да опита куп цифрови кодове, но какви бяха шансовете да получи правилния, когато дори не знаеше колко дълга може да бъде последователността? И можеше да се блокира, ако сбърка твърде много пъти подред. Мамка му. Издъхна, оглеждайки се през пластмасовата козирка на костюма. Но сякаш биха сложили лепяща бележка с комбинацията от страни на шкафа. Ако сега се обърне и си тръгне, поне имаше шанс да не си навлече неприятности. Не се включиха аларми и може би, ако охраната я види на някои от мониторите си, биха предположили, че тя има подходящо разрешение. Сара сведе поглед към пропуска. След това обърна ламинираната карта. На гърба написани с перманентен маркер, бяха тези седем цифри, които бе приела за телефонен номер. Наведе се до клавиатурата и ги вкара една по една, обемната ръкавица замаскира колко трепереше ръката й. Нищо не се случи. Докато чакаше, сърцето й биеше силно и гърлото ѝ я задушаваше, пота капеше в очите й и тръгна да я изтрие, удряйки качулката с ръкавицата, влушавайки нещата. Диес. Когато натисна Диес, Малката светлина се превърна от червена в зелена и въздушната брава се освободи. Панел с размер на врата изчезна в самата стена, разкривайки плитка стая от нераждаема стомана, която беше дълга около 10 фута и широка 5. Пода беше подплатен с звукоизолация и беше изпълнен какафония нетрайни продукти. Супа от консерви, коти, стестени изделия, зърнени храни, пликове от доритус и гевреци. Плитки рафтове, държаха шампуан, сапун, туалетна хартия, кърпички. Плъзгащата се врата започна да се затваря зад нея и тя хвана с ръка. Отвътре имаше друга клавиатура и въпреки, че мислеше, че вратата се притесняваше, че ще се включи аларма. Просто трябваше да рискува кода да работи и на излизане. Освобождавайки Маркуча, свързан с задната част на костюма, го остави да се освободи и след това беше затворена вътре. Щом вратата, през която мина, се заключи отново. Друг панел от среща се плъзна назад, разкривайки ярка бяла светлина. Преглътнала силно, направи две крачки напред и след това спря на прага. Вълната на отвращение и възмущение беше толкова голяма, че почти повърна. В едно клинично пространство, в голяма клетка, около която имаше някаква мрежа, имаше фигура, облечена в нещо, което изглеждаше като клинична престилка легнало на палети с лице към нея. Някакъв източник на вода висеше на кука, а тава с празни чини беше изтласкана на пода през капака. Зад клетката медицинско оборудване за наблюдение извъня и избрамча. Сара посегна сляпо към стената, сякаш светът пишеше върху нейните. Какво по дяволите? Стените и таванът бяха покрити със същата мрежа като клетката. А подът? Странно, подът беше от неръждаема стомана. Пациентът в клетката се изправи и се обърна към нея. И Сара загуби дъх, сякаш ударена в гърдите. Беше дете, крехко, слабичко момченце. Победена от ужаса, Сара залитна напред. Падна на колене. Спусна се, когато вътрешната врата се плъзна обратно на мястото си и ги заключи заедно. С ръце, които се разклатиха толкова силно, сякаш имаше припадък, свали ръкавиците. Разкъса качулката на костюма и се задъха за въздух. Докато вдигаше поглед, установи, че детето се взира в нея с предпазливи очи. Но той не издаде никакви звуци на протест и не помръдна от мястото си на палета. Очевидно беше научил, че нищо, което може да направи, няма да спре това, което му се прави. Беше безпомощен. В капан. На милостта на онези, които имаха много повече власт от него. Минутите отминаваха и двамата продължиха да се взират един в друг – Макар, че мрежата затрудняваше да го види с пълна яснота. «Тук сте, за да ми дадете следващата ми доза ли?» Накрая попита той стънък глас. «Казаха, че ще е в полунощ, но сега е едва десет. Две години, откакто Гери почина. И те са експериментирали тогава. От колко време измъчваха това дете?» «Ехо!» Каза й. «Добре ли сте? Ти не си моят лаборант!» Сара преглътна силно. Последствията бяха толкова огромни, че бяха неразбираеми. Но вместо да губи време за сортиране през тресавището, се съсредоточи върху непосредствения проблем. Скъпи аз, трябва да те изведа от тук. Веднага. Детето се изправи на крака. Майка милите изпрати. Жива ли е? В този момент алармите започнаха да се включват. Звезда, звезда, звезда. Мърдър беше изпълнявал тази мисия и преди и се радваше, че практиката му от преди 20 години е останала с него, въпреки че между проникванията бяха минали две десетилетия. Този път имаше сериозно подкрепление. Той, Хекс и Джон се бяха снабдили с оръжия и бронежилетки, които двойката беше донесла със себе си в хижата с джип. И след това щяха да се дематериализират, един по един, от Колдуел, до този отдалечен адрес в Итака. Влизане през отворите на покрива на разтегнатото съоръжение. Точно както преди. Прихващане на охранител. Точно както преди. Тогава започна да се отклонява от миналото. Този път принуди пазача да ги отведе до строго секретната част на съоръжението. Екскурзовод, който нямаше собствена воля. Толкова много коридори. Толкова много немаркирани врати в стени от матирано стъкло. Толкова много охранителни камери. Мърдър имаше пистолет до себе си, докато стоеше зад зомби пазача. Джон беше точно до него. Хекс беше последна и вървеше назад, като внимаваше никой да не се появи след тях. Изследователският комплекс изглеждаше свободен от учени и персонал, който беше от полза за тях. На мястото обаче имаше хора. Ароматите им бяха далечни и помрачени от целия фалшив въздух, който се изпомпваше през въздушната система. Но вампирският нос на Мърдър ги засече. Когато стигнаха до разклоняване на коридори, пазачът не намали, продължи направо, крачейки като робот. Мърдър хвърли поглед към Джон. Мъжкият беше напълно съсредоточен, движеше се със сигурна стъпка, също с пистолет до бедрото. Зловещо. Въпреки че току-що се бяха срещнали, Мърдър можеше да се закълне, че са правили подобни неща заедно безброй пъти. Джон го погледна. Кимна. И целият ад се отприщи. Отляво в коридора се отвори врата от матирано стъкло и излезе мъж в костюм с отворена риза и сако. Изглеждаше в средата на 60-те, с прошарена коса, спретната фигура и очи с мъртвия блясък на морско стъкло. Пазачът в транс спря. Обучението му надделя дори над контрола на ума на мърдър. Какво става тук? поиска мъжът в костюма. С онзи авторитет, който предполагаше, че той е собственик на мястото. Хекс беше върху него, скочи напред и заби дулото на пистолета си в гърлото му. Изви ръката му зад гърба и го завъртя в трюма. Мълчи, няма да те застрелям. Каза стих глас. Доктор Крайтен. Мъжът я погледна назад и сякаш пребледня. Ти, изненада. Не мислеше, че ще ме видиш отново. Е, върнах се, за да завърша това, което започнах с партньора ти. Кой да знае, че ще имам този късмет и ще те намеря толкова скоро. Докато Хекс говореше, половинката й оголи зъбите си, горната устна на Джон се изви назад като на вълк, и Мърдър се изкуши да остави двамата да направят каквото поискат с този тип. Ясно беше, че Хекс познаваше човека от предишния си затвор и беше трудно да спори с правото и да си отмъсти, но нямаше време за такова забавене. Върви, заповяда Мърдър на пазача. Няма да се измъкнете с това. Мъжът в костюма, доктор. Крайтен, каза. Ще заключа това съоръжение точно сега и... Върви, заповяда мърдър на пазача, докато насочваше пистолета си към униформения. Пазачът трепна, сякаш слепоочията му крещяха от болка. И тогава се обърна от шефа си и продължи напред. Когато тръгнаха отново, Думите на доктор Крайтен бяха прекъснати, без съмнение от Хекс, която буташе дулото на пистолета си директно в гласовата му котия. Изминаха около 10 ярда, когато алармите започнаха да звучат. Копеле, измърмори Хекс, проклет Апъл, дай ми този проклет часовник. Очевидно мъжът беше задействал нещо на китката си и Мърдър погледна през рамото си, когато започна борба. Джон сграбчи задната част на главата на мъжа и го избута с лице в пространството от матирано стъкло. Чертите му се смачкаха под натиска, а кръвта се размаза, когато носът започна да кърви. Човекът бе лишен от всичко, което беше на китката му, а след това Джон му сложи белезници и пъхна парцал в устата му, докато Хекс осигури прикритие. Още веднъж чувство. Помисли си мърдър, когато подновиха похода си за втори път. Доктор Крайтен продължи да се бори срещу хватката, но нямаше съмнение, че Хекс ще се справи. На известно разстояние пазачът спря пред една врата и извади пропуск. С едно прекарване на ръката и те бяха вътре в някакво офисно пространство, нищо друго освен бюра в кабинки, конферентна маса и малко място за почивка. «По дяволите!» – измърмори Мърдър с по-силен глас каза на пазача. Не, искаме изследователската лаборатория, където те да държат. Звукът от освобождаване на въздушна брава извърна главите на всички вдясно. И тогава сърцето на Мърдър спря в центъра на гърдите му. Две фигури нахлуха в офисната зона в бърз бяг. Едната беше момче претранс с тъмна коса и клещави ръце и крака, показващи се от подгавите и ръкавите на бледосиня болнична престилка. И другата беше човешка жена в нещо, което изглеждаше като някаква ярко синя защитна екипировка. Тя беше дръпнала косата си от лицето и докато поглеждаше към мърдър, красивите й очи се разшириха от страх. Скъпа Скариб Върджин не можеше да диша. През всичките тези години беше бъркал. Нейното лице е било това, което виждаше в свещената чаша. Това беше жената, за която беше предназначен. Глава 25 Сара не можеше да повярва, какво гледа и инстинктивно постави тялото си пред момчето, за да може да го защити. По някаква напълно необяснима причина, докато мозъкът ти се чудеше как, по дяволите, ще изведе детето от съоръжението, трима командоси, облечени в черно и опасани с оръжия, се появиха не само с охрана пазач, който изглеждаше като хипнотизиран, но самият доктор Крайтен беше с белезници, Обезопасен и с запушена уста. Добрата новина. Военните типове изглеждаха еднакво изненадани да я видят. Толкова, че дори не насочиха оръжията си към нея. Но имаше чувството, че това е ситуация. Все още. Дали бяха от чужде странно? Правителство, което искаше да нахлуе в тайната. Внезапно мозъкът ѝ излезе офлайн, а цялото ѝ познание просто спря. Командосът с червено-черната коса беше това, което го направи. Въпреки, че имаше всякакви причини да остане напълно концентрирана в настоящата опасност, част от нея пое колелото на ума и, и насочи цялото си съзнание върху него и само него. Той беше невероятно висок и добре сложен. А косата беше невероятна дълга, гъста и очевидно професионално оцветена. Макар, че нямаше представа защо войник щеше да отделя време за външния си вид. А лицето му беше престъпно красив, тип Джон Хам. С дръзки черти, които въпреки това не бяха груби. И тогава очите. Неговите изумителни прасковени очи я гледаха, сякаш по някаква неизвестна причина я позна. Вие сте от моят вид. Детето излезе отзад зад нея. Майка ми ли ви изпрати тук? Когато малкото момче заговори през алармите, които се задействаха, гласът му събуди всички отново. Сара се концентрира, командосът поклати глава, сякаш я изчистваше. Да! Грубо отговори командосът. Твоята мамен ни изпрати и трябва да тръгваме. Сара сложи ръка на рамото на момчето и го задържа да не избяга. Единственото място, където отиваме той и аз, е при подходящите власти. Не, прекъсна я командосът. Той трябва да дойде с нас. Тогава ми покажете някакво легитимни документи. Може би те бяха с от, просто без маркировки. Тогава от Фебере сте? доктор Крайтен изплю парцала от устата си и добави студения си, режещ тон към купона. Доктор Уоткинс, какво правиш в тази зона с ограничен достъп? Оставете на човек като него да се тревожи за ценните му разрешения за сигурност, а не за факта, че очевидно е държал заложник. На тази бележка. Начукай му го силно. Какво по дяволите правите с това дете? Извика тя. Знаете, че го пълнят с болести. Вие знаете всичко, което става тук. Крайта ни скрещя точно над шума на алармите. «Ще те вкарам в затвора за нарушение!» «Нямаш разрешение да бъдеш тук!» Всичко премина на забавен кадър. Преди Сара да успее да се спре, сляпата ярост от факта, че мъжът не отрече, че са измъчвали дете, я задейства. С бърз скок се хвърли върху него, без да знае какво ще прави. Удар. Ритник. Крещене. А атаката беше заради нещо повече от тайната неетична медицинска програма. Гери беше замесен. Гери, толкова брилянтен, толкова любезен, толкова принципен, беше дошъл тук, работил е тук и се превърнал в нещо, което или го е променило фундаментално, или го е вкарало в немислимото. Никога нямаше да разбере кой е, но по дяволите, тя можеше физически да нарани Крайтен. И го направи. Сара Уоткинс, учен, полуманяк, много добро момиче. Което през целия си живот беше отцветявала само в очертанията. Нанесе въздушен десен удар директно в лицето на Робърт Крайтен. Целеше се в носа, закова го право в очите. Стигна само до там. Следващото нещо, което знаеше, беше, че крайтен беше сгънат в кръста, проклинаше и я привличаха нежни, но твърди ръце. Сара знаеше, кой я е хванал, без да се налага да поглежда. А одеколонът на червено черния беше нещо друго тъмни чувствени подправки, нещо, което никога преди не е усещала, влязоха в носа й и не спряха в синусите си. Ароматът някак премина през цялото й тяло. «Ще се погрижим за него», каза командосът в ухото й. «Не се тревожи». Тя вдигна поглед през рамо. Доста нагоре. Прасковените му очи бяха прекалено ярки и то не в смисъл, че беше надрусан. По-скоро бяха осветени от ефирна енергия, Синьо-зелените ириси изглеждаха способни да светят в тъмнината. Докато се взираше в този невероятен цвят, комбинацията от думи, които беше изрекал, настигна езиковия център в мозъка й. Ние ще се погрижим за него. Всичко за мъжа, от защитната жилетка през гърдите до оръжията на останалата част от тялото му, предполагаше, че каквото и да означава това, преминаването през подходящи правни канали няма да бъде част от него и крайният резултат може би включва надгробен камък и дълбока дупка в земята. И знаете ли какво резултатът не беше нещо, за което беше склонна да протестира? Кои сте вие? Задъха се. Дойдохме да спасим момчето. Каза мъжът с дрезга в глас. Той е бил тук твърде дълго. С правителството ли сте? Ние сме частни изпълнители. Но ще го пазим в безопасност. Кълна се. Никой няма да му навреди, ако съм наоколо. Това беше моят обед към неговата мамен. Инстинктите й казваха да му се довери. Но какво да кажем за тези инстинкти? Беше на път да се омъжи за мъж, който се оказа, че изобщо не познава. И колко време беше работила тук, в Биомет, а те са крили тази ужасяваща тайна. Как би могла да повярва в усещанията си за каквото и да било? Просто така, времето изкочи от ступор и отново започна да се търкаля, когато жената Командос проговори. Къде е колата ти? Сара отговори. На паркинга е, не твоята. Жената дръпна крайте ни справен. Докато той пръскаше кръвта, която се стичаше по лицето му, тя го разтърси. Неговата. Звезда, звезда, звезда. Мърдър се мъчеше да се съсредоточи. Жената, която държеше толкова близо до тялото си, поемаше огромно количество от умствената му частотна лента, независимо от ситуацията на живот и смърт, която беше под ръка. За всеки вдишван дъх беше пленен от нейния свеж, чист аромат. Между всяко примигване на очите регистрираше нови подробности за нея, кафяво русата коса, яркият цвят на бузите, извивката на лицето й, бледо меденият цвят на очите. Беше облечена в широко синьо защитно облекло и се чудеше какво е тялото й отдолу. Но както и да изглеждаше, щеше да я иска, защото вече го искаше. С изключение, мамка му, Трябваше да се справи с плана, или иначе хаотичната ситуация щеше да стане ядрена. Отговори на въпроса й. Заповяда на мъжа с костюма и вече подутото око. Човече, обичаше начина по който жената беше замахнала така си умрук. Добро проследяване. Отличен прицел. И кой би могъл да спори с щетите предвид този приток на кръв? Копелето щеше да има адска синина на сутринта. Ако не го убият веднага след като вземат превозното му средство. Внезапно Мърдър се зачуди защо. По дяволите, губи време с доброволни отговори. Потапяйки волята си в сивото вещество на Крайтен, извади върховете на всякакви спомени и се ужаси от това, което откри. Болен шибаняк! прошепна Мърдър. Ти, копеле! Докато всички гледаха Крайтен, очите на мъжа се разтвориха широко, сякаш знаеше, че тайните му са разкрити и нямаше представа как. Но достатъчно за това. Заведи ни там, където трябва да отидем, за да излезем от тук. Заповяда мърдър, докато вмъкваше заповедта в мозъка на мъжа и връщаше парцала обратно в устата му. Крайтен психически се бореше с импулса, знак за неговата интелигентност. Но неизбежно се огъна, победен от повиша сила, отколкото той, като човек, притежаваше. Безмълвно се обърна, и се загледа във вратата на офисното пространство, сякаш носеше името му. Ти, каза мърдър на пазача. Кажи по радио на останалите, че това е фалшива тревога. След това отиваш в системата и изтриваш емисиите на камерите, в които сме. Направи така, че нищо от това никога да не се е случило. Докато мърдър говореше, изтри всички неща свързани с тях в съзнанието на човека и ги замени с изображения на празен офис. Необяснима неисправност в алармата и абсолютно никакви непознати в черно, които обикалят залите. Взимат малко момче от лаборатория или вземат този човек, Крайтен, за заложник. В отговор, човекът потърка слепоочието си, сякаш го боли. След това поклати глава и се насочи към раменния комуникатор, монтиран на ревера на униформата му. 5-10 до база, 5-10 до база. Всичко е чисто с тази таларма. Повтарям, всичко е чисто. Връщам се в базата сега, край. Излезе през вратата като робот и появляво. Човешката жена заговори рязко. Как направи това? Какво направи? Мърдър погледна детето на Ингрич. Хайде, синко, да те изведем. От тук. После погледна жената. Да изтрият спомените и да я оставят. Или да я вземат със себе си. Така или иначе, сума и щеше да се занимава по-късно. Нямаше време да направи това сега. Трябваше да се движат. Тук не си в безопасност, каза й. Трябва да знаеш това. Трябва да се скриеш. Можем да помогнем. Всичко, за да я накара да дойде с тях. Вие спите ли сте? Тя попита. Като се има предвид, че изглеждаше облегчена от тази идея, той кимна. Трябва да тръгваме, каза Хекс. Идвам с вас, изригна жената, докато прегръщаше детето. Перфектно, помисли си, Мърдър с прилив на притежание, който го изплаши. Хекс блъсна крайтен, мъжът в костюма ги изведе през вратата и надясно. Пъстра група бяха. Трима тежко въоръжени бойци, хлапе в болничен халат, човешка жена и господин кървящ. Докато преминаваха под монтираните охранителни камери на тавана, Мърдър се помоли охранителят да свърши добра работа с изтриването. Това беше крайно нестабилна ситуация, помисли си Мърдър. Рано или късно някои други служители по сигурността можеше да ги хванат пред камерата и да се чудят за оръжията и белезниците. Приличаше на отвличане. Щото беше. Добрата новина дойде, когато Крайтен спря пред врата, която не беше от матирано стъкло, а от неръждаема стомана. Над него имаше червен знак с надпис «Изход». Но когато мърдър удари бравата, нещото отказа да се отвори. «Дай ми кода или картата ти», поиска от Крайтен. Когато човекът започна да поклаща глава като малка кучка, Мърдър едва не го беше ударил. Направи две крачки назад и ритна проклетата врата с такава сила, че тя избухна от ключалката си. Беше му необходимо всичко, за да не се обърне към Крайтен и да не пребие човека. Когато изкочи на бетонно стълбище, погледна назад. Човешката жена отново го гледаше с тези широко отворени очи, а хлапето го гледаше сякаш е супермен – Хекс, от друга страна, се подсмихваше под носа си, сякаш знаеше истината. И какво? Искаше да каже. Исках да се похваля пред жената. Съди ме. Трябваше да преминем през проклетата врата. Захапа той Хекс. Разбира се, каза с намигване. И виж, направихме го. Когато се обърна, можеше да се закълне, че тя довърши с истински мъжкар, но нямаше да продължи това. Понеже се изчервяваше, по дяволите. Групата започна да го следва по стълбите, движейки се все по-бързо и по-бързо, спускайки се надолу към някаква подземна зона. Преминаха добри три нива надолу, когато жената каза: Чакайте, спрете! При звука на гласа и тялото на Мърдър се спря. Сигурно сякаш имаше верига около гърлото си и тя държеше каишката. Притеснен, че някой е наранен, освен Крайтен, погледна през рамо. И имаше зловещо усещане, че никога няма да бъде същият. Докато Хекс държеше Крайтен, а Джон ги пазеше с пистолетите си, човешката жена приклекна до претранса. Младежът треперише и изглеждаше внезапно по-слаб, а мърдър се ритна, че не обмисли какво би било детето да бъде прокарано през съоръжението от непознати, дори да знаеше, че са изпратени от майка му. Покойната му вече майка. Жената хвана крехките ръце на хлапето и му прошепна нещо. Думите й не се носеха далеч, но състраданието й обиколи света. В очите й имаше блясък на сълзи, когато се протегна и отмести косата му назад. След миг той кимна. В отговор жената го обгърна със силните си ръце и го вдигна, като го настани на бедрото си. Когато хлапето се хвана за раменете й и пъхна главата си във врата и мърдър знаеше, че простият акт на доброта към оплашения младеж сред кошмара е. Е, това беше нещо, което ти казва всичко, което трябва да знаеш за нейния характер. Нали? Несъзнателно очите на мърдър потънаха в безименния пръст на лявата и ръка. Хората отбелязват своите съчетания по този начин. Нейният беше гол. Това беше коварно облегчение. Държиш ли го? Попита мърдър тихо. Очите и смеден цвят се насочиха към неговите. Да. Държа го. Е, подготви се. Помисли си защото съм много сигурен, че държиш и мен. Мърдър се фокусира и блъсна рамото на Крайтен. Подновявайки марша на спускане, съставът се движеше по бетонното стълбище с повече разбъркване, отколкото бързина. В дъното Крайтен спря и сякаш искаше да говори. Мърдър изтръгна парцала от устата му. Какво? Имам нужда от. Като се има предвид, че мъжът все още се бореше с командите, които му бе дал, гласът му беше неясен. Пропуск. Къде е? каза Хекс. Джоба на гърдите ми. Жената пъхна свободната си ръка в сакото на костюма на Крайтен и извади черен портфейл от кожа на алигатор, ключодържател за кола и карта пропуск. Прокара последното през четеца до друга стоманена врата и след освобождаването на ключалката се озоваха в подземен товарен док и зона за доставки. Черен джип Лексус блестеше под флуоресцентните светлини в клетката и когато Хекс насочи към него дистанционното, фаровете му светнаха. Слава Богу, че не е двуместен. Помисли си мърдър. Водейки хлапето и жената, ги настани на задната седалка и след това погледна Хекс и Джон. Ще извадя тези двамата, каза. Крайте не ваш да си играете. Човекът в костюма започна да изкарва някакви заплахи, а инстинктите му за оцеляване частично замениха контрола на тума. Мърдър се засили и плесна ръка по гърлото мъжа. Наведе се и сложи устата си до ухото на човека. Бих могъл да откъсна биещото ти сърце от гърдите ти и да го изям за това, което си направил. Отдръпна се и измери истинския ужас в очите му. Но ще те оставя на тях, особено на нея. Това, на което е способна, ще бъде много, много по-лошо. Когато усети, че зъбите му се удължават, искаше да извади парче от гърлото на мъжа, но помнеше за жената в колата. Тя го наблюдаваше през стъклото, докато здраво държеше пред транса. Отстъпвайки, мърдър, кимна на Джон и Хекс, а след това взе ключа за колата от жената, картата за пропуск и за по-сигурно портфейла. Обръщайки се, заобиколи капака на всъдехода и седна зад волана. Поглеждайки към огледалото за обратно виждане, открих лапето и жената да се държат и да се взират в него. Господи, това лице, помисли си, като се съсредоточи върху жената. Той го гледаше от 25 години и сега беше с него. Сякаш призрак стана истински. Но защо трябваше да бъде човек? И защо трябваше да се срещат така? Закопчайте се. Каза им. И ще трябва да ми кажеш къде да отида. Стартира превозното средство и го подкара, докато всички штракнаха коланите. Жената се наведе напред. Знам къде сме, карай по този. Път. Когато посочи метална гаражна врата, той натисна гъста. Панелите се вдигнаха, когато се приближиха, и след това бяха навън през нощта, на разорания път, който обикаляше съоръжението. Зави наляво. Беше ефективна с указанията, помагайки му да се ориентира по маршрута до единствената точка на влизане в обекта. Добрата новина. Нямаше мигащи светлини по сградите. След тях не идваха охранители. Не пристигаше никаква човешка полиция. Това е вратата напред, каза тя. Не знам обаче как ще преминем през охраната. Ще се погрижа за това. Те се приближиха до пункта и намалиха скоростта. Системата за ограждане, която заобикаляше имота, беше достойна за федерален затвор, висока около 20 метра и монтирана с охранителни камери. Докато натискаше спирачките и се готвеше да спре напълно, се молеше алармите да не започнат да се задействат, точно когато се занимава сума на пазача. Плъзгащата врата на портата се отвори от страни и една ръка се протегна от кабинката, правейки малко размахване. Тогава портите започнаха да се разделят. Но, разбира се, всички прозорци на всъдехода бяха затъмнени и плътно защитени от студа. Така че този, който беше на служба, просто предполагаше, че изпълнителният директор е зад вулана докато Мърдър пътуваше, се втренчи право напред и вдигна ръка, както предполагаше, че може да прави Крайтен. После натисна гъста оттам. Когато излязоха от имота, зави дясно и забърза. Всички добре ли са там отзад? Попита грубо. Да, добре сме, каза човешката жена. Всичко е наред. Отекна пред рансът. Мърдър започна да се усмихва. Направи го. Помисли си, докато стискаше волана. Шибано го направи. Детето беше излязло от тази дупка и сега нямаше да се случи нищо с него. Не беше подвел Ингрич. Изведнъж тази странна енергия влезе не само в тялото и ума на Мърдър, но и в душата му. След всичко, което беше преживял с ненадежните си мисли и вихрещата се лудост, беше трудно да се довери на емоциите си. Но по дяволите, сякаш слънцето го беше изпълнило отвътре, тъмните пространства между молекулите му бяха озарени с небесен блясък. Цели сектори от личността му, затъмнени преди от пронизваща тъга, сега бяха окъпани в лечебна топлина. Със същата рязкост, както се беше разпаднало, неговото разпределително табло изглеждаше отново напълно изправно и готово за работа, веригите му бяха паднали и се търкаляха, жиците му не бяха кръстосани, а функционирането му се върна към нормалното, което преди беше приемал за даденост – както когато беше здрав и цялостен винаги го е правил. Усмивка придърпа силно аглите на устата му. И тогава, като атлет след загрявка, устните му се разтегнаха широко. Разбира се, намираше се в откраднато превозно средство, което беше собственост на мъж, който щеше да умре по ужасен начин, а на задната седалка имаше сираче и човешка жена, които се нуждаеха от неговата защита. Но след две десетилетия, прекарани в пустошта на лудостта, най-накрая се почувства като себе си. Мамка му, чувстваше се като проклет супергерой. Водиш ме при моята мамен ли? Попита момчето. Очите на Мърдър блеснаха към огледалото за задно виждане. Когато срещна този обнадежден поглед, почувства пронизваща болка в сърцето си и целият му оптимизъм рухна. Трябва да поговорим, синко, каза мрачно. Глава 26. Въпреки всички причини, поради които Хекс трябваше да заколи Крайтен, точно където стоеше негодникът, реши да не върви по този път. Беше твърде лесно. Беше си спечелил много по-лоша съдба и тя беше точният симпат, който да му я даде. «Дръж го за мен», попита половинката си, докато Джон кимаше, прехвърли Крайтен в онова, което се оказа злобно задушаване и да имаше момент за преосмислене. Хелрена ти беше оголил зъбите си и изглеждаше, че е готов да приготви ядене от този тип. Само, че тя имаше по-добър план. Джон, каза, трябва да разхлабиш задържането на врата. Той става син. Дишането е нещо добро за живите. Със сигурност Джон се владееше, въпреки онова кръвожадно негово ръмжене. Тя се успокои и влезе в мозъка на човека. Емоционалната мрежа на крайтен беше интересна и нерядко срещана за социопатите. Той нямаше почти никакъв регистър около сърцевината на своята надстройка, което означаваше, че нищо не го засяга дълбоко. А за него всичко беше повърхностно, като его секторите бяха единственото, което беше осветено другаде. Беше много защитен към позицията си на превъзходство. Е, това щеше да се промени. И тя също щеше да му даде урок за това какво е да си извън контрол. Използвайки симпатската си страна, насочи мъжа към път, който щеше да го направи луд, и докато работеше, благодари на висшите сили за възможността да го съсипе. Никога не беше очаквала да се сблъска с мъжа, и това беше бонус към освобождаването на хлапето. След като приключи, три спомените му за проникването, вземането на заложници. И спасяването, като се увери, че той няма да си спомни за нищо от това. Тогава кимна на Джон и той пусна човека, бутайки го в посока на вратата към стълбището. И двамата го гледаха как се спъва, и след това започва да удря по вратата. Без съмнение за първи път беше изключен от собствения си бизнес. Готов ли си да тръгваме? попита половинката си. Ръцете на Джон бързо започнаха да жестикулират. Кажи ми, че направи достатъчно. Повече от достатъчно. Наведе се към него и го целуна по устата, забавяйки се от контакта. Благодаря ти, че дойде с мен. И за това, че ми повярва, когато става въпрос за мърдър. Имаме споделена история, но не и споделено бъдеще. Ти си този, когато обичам. Никой друг. На лицето му се появи малката, тайна усмивка, която бе свикнала да вижда. Това беше неговият специалитет. Изражение, което никога не е давал на никого, освен на нея. Това беше начинът, по който казваше «Обичам те», без да използва ръцете си. Внезапно почувства облегчение и толкова огромна благодарност, че трябваше да мигне бързо. Да тръгваме. Един след друг те се дематериализираха, оставяйки товаро-разтоварната станция през малките пролуки в летвите на гаражната врата. Формираха се отново по периметъра на лабораторната собственост, в снежното поле от другата страна на високата бетонна стена. Нямаше аларми. Нямаше признаци, че проникването е било забелязано. Можеше да има известно объркване за хората от сигурността, когато видят видеоемисиите, но с късмето храната на Мърдър щеше да се погрижи за всичко това. Джон я почука по ръката. Сигурна ли си, че си добре да си тръгнеш така? Когато Хекс издиша, дъхът я остави в бял облак. Беше невъзможно да не се съпостави това напускане с предишното, изгори като маршмело и после още малко. И истината беше, че никога нямаше да е напълно добре с нищо от това, не с това, което кръвната и линия беше причинила на нея или на мърдър. Със сигурност не това, което беше направено с тялото и от този човек, на когото току-що беше разбъркала мозъка а изгарянето на тази лаборатория и избиването на куп невинни хора, работещи по сигурността, нямаше да й донесе по-голяма степен мир. Освен това се беше погрижила за нещата, що се отнася до фармацевтичната компания. Крайтен имаше специален проект, по който щеше да работи през следващите няколко дни. Да, добре съм. Обърна се и се изправи срещу половинката си. Студен вятър блъскаше в тях, сякаш беше открил почтенски код, който не беше охладен достатъчно и беше решен да се погрижи за това и косата на Джон се разроши от едната страна. Посегна да я изглади, а той хвана ръката и целу на центъра на дланта Сети се за срещата му с мърдър и пристъпа, който получи. После се сети за това, което знаеше, но не му беше казала за емоционалната му мрежа. И за белега на гърдата, този, с който и каза, че е роден. Джон подсвирна във възходящ звук, по начина си да попита какво става. Хекс погледна към стената на лабораторията и се зачуди дали не трябва да се движат. Но какво значение имаше? Ако някой човек дойде след тях, те просто могат да се дематериализират. Или да убият копелетата. Имаше време да каже това. А защо не и тук? Джон, ти принадлежиш към братството. И не само защото си добър боец. Той се намръщи. И после свираме Знам, че не е твое решение или избор. Но, разпозна мърдър, нали? Да, това беше подвеждащ въпрос. Познаваш го в сърцето си. Познаваш цялото братство. Питал ли си се защо е така? Джон отново свира мене и пусна ръката й. Просто е така. Разбирам се с тях. Това е повече от това. И ти го усещаш. Нейният любим партньор имаше пълна аномалия по отношение на емоционалната му мрежа. Всъщност никога не беше виждала подобно нещо. Структурата на неговите емоции и чувство за себе си бяха напълно нормални северните и южните, източните и западните му чувства за ориентация бяха точно такива, каквато трябва да бъдат. Какво не беше? Фактът, че под неговата мрежа имаше сенчеста решетка ехо от неговия модел, който точно отразяваше всичко, което чувстваше, сякаш тя вижда двойно. Често се чудеше, дали може би е имал близнак, който е починал. Но нямаше как да разбере това, тъй като подробностите за неговото раждане и местонахождението на неговата мамен му бяха неизвестни. И още по-важно, щеше да види тази конструкция и преди, ако беше свързана с близнак. Имаше само едно друго обяснение и дори обмисленето му я накара да се почувства така, сякаш прави заклинание на ситуацията. Не беше възможно призракът на починал брат да се е настанил вътре в него и да прояви онзи звезден белек на градния му кош. Това просто беше лудост. Не съм сигурен, че рабирам за какво говориш. Жестикулира Джон. Но наистина се надявам, че някой ден... Ти вече си брат. Помисли си тя. Запази го за себе си, защото купнежът в лицето му разби сърцето й и я накара да се ядоса на братството. Защо тези мъже не можеха просто да направят правилното нещо? И не след 50 години или нещо подобно. Джон беше адски борец. Заслужаваше признанието и честа. Хайде, да се отправим към сигурната къща, каза тя. Тук е студено. Звезда, звезда, звезда. Когато джипът на крайтен забави и командусът зад волана ги изкара на шосето, Сара се намръщи от страничния прозорец отзад. Бяха на около час извън Итака, на север, и фактът, че не е била в района преди, не беше новина. Не беше като тя и Гери да са пътували много нагоре, за драскайте частта с шосето. Това беше по-скоро селски път. Криволичещият и зоран проход се виеше през покрити сняг, вечно зелени растения, които се тълпяха отблизо. На около 200 или 300 ярда напред изглеждащо като определението за уютно, като картинка от почтенска картичка, се появи тухлена къща и извитите от дим комини, сякаш някой беше направил модел за коледна реклама. Сара погледна надолу в скута си, когато джипът спря на алеята. Момчето се беше свило и беше заспало, с глава върху крака и с кръстосани, свити под брадичката ръце. Беше се изкушила да му предложи костюма като одеяло, но беше горещо, и той заспа почти веднага, щом излязоха на магистралата. Фактът, че се чувстваше неудобно, защото раницата й все още беше под защитната екипировка и кръкът, който беше използван като възглавница, беше изтръпнал. Нямаше никакво значение. Всичко, което я интересуваше, беше детето да си почине. Притесняваше се, че има треска. Кожата му не станала гореща. Той спи дълбоко. Каза командоса тихо. Тя погледна шофьора. Беше се извил и се взираше в детето с тъга, която я караше да се тревожи какво ще трябва да каже на момчето. Искаше да попита дали майката наистина е мъртва, но вече знаеше отговора и не искаше този разговор да е това, от което ще се събуди момчето. Трябва да го заведем на лекар. Прошепна тя. Имаме хора, които използваме. Кога ще дойдат? Тя се сети за онези сканирания. То е. Експериментирано е с него. Боже, как се случи всичко. Мозъкът ти просто не можеше да асимилира нищо от това. Дали са го отвлекли или. беше продаден като стока. Роден в лабораторията и трябва да използвам телефон. Стационарен телефон. Да позваниш на половинката си ли? попита командусът. Половинка. Тя поклати глава. О, съжалявам. Не, нямам никой, с когото да се наложи да вляза в контакт за себе си. Но имам неща, които ФБР трябва да види. Само дето не беше сигурна, че момчето е в този списък. Той беше преживял толкова много неща и не беше убедена, че хвърлянето му в приемната система е чудесен план, ако бащата не е подходящ попечител. Но може би той имаше роднини. Хубави, нормални роднини, като Леля или Чичо, които имаха къща точно като тази. «Хайде!» – каза командосът, когато слизаше. «Нека влезем вътре». Момчето се размърда, когато мъжът отвори вратата им и нахлу студен въздух. И тогава Сара неохотно предаде скъпоценния си товар на командуса, защото нямаше как да го отведе до входната врата с толкова вцепенял крак, колкото беше. И тогава се притесни за това, че е хванал пневмония от студа. Той вече е имал пневмония, напомни си мрачно. Преди две години. Проклинайки себе си, залитна и едва не падна, когато отпусна тежеста си на левия си крак. Преди да успее да се хване, командусът протегна ръка и я хвана за ръката. Силата му беше. Изумителна. Дори с момчето на ръце я предпази от удари в снежната покривка, сякаш не тежеше нищо, а тялото му дори не регистрира товара, който тя представляваше. Беше като проклет дъп. Спомни си как изрита с стомане на врата, като че ли нещото е направено от къща за кукли, а не от подсилен и метален панел в проклет затвор. Сара дръпна яката на предпазния костюм, когато прилив на топлина премина през нея. Винаги е излизала с особняци, нейните три или четири гаджета бяха съвестни, сериозни и може би малко мършави. Хей, членовете на менса можеха да са секси, окей. Но този мъж, с това, тяло, непозната територия. Имаше топография, която я накара да се запита дали е толкова мощен и по вертикала, какво по дяволите. Може да направи с жена на хоризонта. Ехо, настоя припряно. Ехо, сякаш се опитваше да привлече вниманието й. Сара поклати глава. Съжалявам, аз. Чудя се дали си добър в леглото. Завърши за себе си. Очите на командоса се отвориха широко и той отстъпи. О, боже мой! Издъхна и трепна. Моля те, кажи ми, че не казах това на глас. Всъщност, не отговаряй на това. Забрави, че ме познаваш. Всъщност не ме познаваш. Не знаеш името ми. В този момент аз не знам името си. Хей, това е край. Измърмори всичко това, докато го заобикаляше и тръгна по изчистената част, сякаш е изпила две халби бира и единствената туалетна на планетата беше напред. Вратата трябва да се отключи. Каза командосът зад нея. Фантастично, защото съм му помрачена. Тя се завъртя наоколо, аз съм Сара, между другото. Доктор Сара Лоткинс. Е, мамка му. Бавната усмивка, която удари това красиво лице, беше по-сексуална от най-добрия оргазъм, който някога е имала. Да те наричам Сара или доктор Лоткинс. Наричай ме както искаш. Помисли си. Сара е добре. Добре. Имам предвид да. Моля. Мамка му. Сара стъпи на старомодната веранда, и докато тестваше вратата и откриваше, че е прав, сиянието отвътре в къщата, топлината, домашният уют, беше почти последният начин, по който очакваше да свърши нощта й. Не, че свършваше тук. Не беше като да остане с мъжа и неговите корави приятели. Вместо бункер за война, мястото беше оборудвано в стил ранна американа. Такани килими на пода, окачени ковертюри като тапети и плюшен диван, който беше изцяло като излязал от книга. «Това твоята къща ли е?» – попита, докато държеше вратата отворена. «Не, на моя приятелка». «Добре, това имаше смисъл», – помисли си. «Той можеше да живее в бункер. Така, това на приятелката му ли беше?» «Съпругата. Не чакай на майка му. Трябва да е на мама». На практика усещаше миризмата на ябълков пай във фурната. А идеята, че харесва майка си достатъчно, за да доведе двама бегалци от дома – това просто не разтапяше ли сърцето? Със сигурност полудяваше. Сара затвори вратата, когато мъжът сложи детето на дивана и го покри с одеяло. Фактът, че момчето изобщо не се размърда, я направи параноична, че е мъртъв, но не, този болезнено слаб гръден кош се движеше нагоре и надолу. Има прекалено много цвят по бузите. Помисли си, протегна ръка и я сложи на челото му. Сара поклати глава, докато се изправяше. Наистина трябва да го заведем в болница. Има температура. Ще извикам някого. Двойката, която беше с него в лабораторията, слезе от горния етаж. Мъжът и жената току-що се бяха изкъпали, съдейки по мократа им коса, и носеха дрехи, еднакви или идентични с това, което носеха преди. И двамата все още имаха пистолети на кръста си. Ще изпратя съобщение на. Джейн, каза жената. Тя ще дойде веднага. Тя напълно обучен лекар ли е? попита Сара. Интернист? Жената кимна. Тя се грижи за всички нас. Всъщност е хирург. Вижте, това дете е било умишлено за Знам. Дойде краткият отговор. Те направиха същото с мен. Сара пребледня и хвърли поглед към момчето. След това се втренчи тревожно в жената. Но там нямаше контакт с очите. Жената Командос се оттегляше в кухнята и нейният приятел. Съпруг – партньор отиде с нея. Буден си. Фокусира се върху детето, докато мъжът говореше. Очите му се отваряха бавно. Тънките крайници на момчето се раздвижиха под одеялото. Къде е моята мамен? Мъжът погледна към Сара. Можеш ли да ми дадеш минута с него? Мощен импулс да остане точно там, където беше. Или, още по-добре, отново да вземе бедното дете в скута си и я удари като послание от Бог. Но нещо в начина по който двамата я гледаха и подсказваше, че имат история. Ти ли си неговото семейство? Попита тя командоса. Да, каза той. По всички начини, които имат значение в момента, Сара кимна и се отправи към коридора. Отиде чак до арката на кухнята, и след това не можеше да продължи повече. Облегната до стената кръстоса ръце на гърдите си и усети, че сърцето й се разбива, докато гледаше двамата отдалеч. Не можеше да чуе нищо, което беше казано, когато мъжът потърка лицето си, изпука кокалчетата на ръцете си и след това седна на дивана, за да погледне детето право в очите. Остата на мъжа отново се раздвижи и изражението на лицето на момчето се стегна в маска. Момчето попита нещо. Мъжът отговори. Имаше още един въпрос. Друг отговор. Момчето погледна надолу към одеялото, което беше метнато върху малкото му тяло. Когато започна да плаче, мъжът изглеждаше точно толкова съкрушен, колкото и Сара. Командосът взе детето в силните си обятия и го прегърна. Когато тези странно светещи очи се вдигнаха към Сара над тъмната глава на момчето, тя сложи ръка върху устата си и се запита още колко точно може да поеме някой, който е толкова млад. Подяволите повечето възрастни не можеха да се справят с половината от преживяното. Беше толкова несправедливо каквото и да е това, което се добави към неговата тежест, за да премине през промяната. За това трябва да доведеш избраница тук, преди да дойде денят, за всеки случай. Сара се намръщи и погледна през рамо. Жената командос говореше припряно по мобилен телефон. Промяна, Сара се замисли. Глава 27. Когато лекарката на братството пристигна 10 минути по-късно, Мърдър се оттегли в кухнята, за да може док Джейн, както се наричаше жената, да седне насаме с детето. Доктор Сара Откинс беше сама на масата, в синьото горнище на защитния костюм беше съблечен на половина от нея и една раница беше оставена отстрани. Имаше чаша кафе пред себе си, погледът и се носеше някъде над чашата. Когато влезе в стаята обаче го погледна и продължи да търси. Дали наистина се е чудила какъв е той в леглото, по дяволите беше горещо. И какво знаете, либидото му настояваше да използва тази възможност, за да й покаже от първа ръка, че да, винаги е бил добър в секса, независимо от настоящите две десетилетия предимно сух период. Но вместо да се впуска в такива мисли, как си? Не мога да накарам мозъка си да работи, измърмори тя. Това е най-странното нещо. Седна срещу нея, и се пребори с желанието да я дръпне в скута си, за да може да я задържи. В края на краищата те бяха непознати. Напълно разбираемо. Опита се да се увери, че тонът му е нежен, защото понякога можете да прегърнете някого, без да го докосвате, нали? Не си свикнала с нищо подобно на тази вечер. Аз съм просто учен. Тя се наведе на страни, сякаш проверяваше хлапето в предната стая. После погледна обратно към чашата. Или бях. След това не мисля, че някой ще ме наеме. Цялото нещо с влизането с взлом, кражба на информация, отиване до властите. Някак си не се гледа с добро, око във всяко резюме във фармацевтичната индустрия. Никой няма да разбере за това. Очите й се вдигнаха нагоре. Шегуваш ли се? Крайтен ще прикрие тази тайна лаборатория и ще се обади в полицията. Не, няма. Без да се обиждаш, но не бъди наивен. И освен това, ще предам всичко на федералните. Щом допия това кафе, се обаждам на агента, който дойде да ме види преди два дни. Крайтен вече няма да е проблем. Именно, защото имам доказателства за това, което се правеше в тази негова лаборатория. Тя поклати глава. И ако съм приключила в своята област, това е добре. И без това бях загубила страстта си към работата. Време е да намеря нещо друго да правя за живота си. Проследи лицето и с очи. Тя имаше малка бенка на бузата си и зелени петънца в блед-кафявите й очи. Беше пуснала косата си от опашката и естествено подчертаната тежест се разливаше върху раменете й. Миришеше му на лятна поляна и гласът й беше хипнотичен. Буквално можеше да прекара цяла нощ, само гледайки устата й да произнася произволни срички, а ушите му да се пълнят със звуците, които издаваше, кожата му бодеше от чувствено осъзнаване всеки миг в който тя се движеше. Какво точно правиш? Изтърси, осъзнавайки, че е мълчал твърде дълго. Аз съм молекулярен генетик. Работя върху лечението на рак, използвайки собствената имунна система на тялото. Очите й отново се насочиха към него. Трябва да кажем на тази лекарка какво са му направили. И имам резултати от сканиране и информация за протоколите, те са от преди две години но след като отида при федералните съм сигурна, че те могат да получат най-новите проучвания. Трябва да има записи. Искам да кажа, предполагам, че не са спрели. Заразили са го с ужасни болести и... Лекарката знае какво са му направили. Доктор Уоткинс. Сара примигна. Знае ли за жената боец? Когато не й отговори, тя поткани. Тя каза, че и на нея са го направили. Лекарката знае всичко, има ли шанс незаконната програма на Крайтен да прави това на някой друг, някъде другаде? Мърдър се замисли какво е видял, когато е влязал в съзнанието на изпълнителния директор. Младежа е последният, който е оставил. Опитал се е да получи повече, но не успял. Жената наклони глава. Имаш най-странния начин да казваш нещата. И този твой акцент. Не е френски, не е. Добре, знам, че не е немски. От коя част на Европа си? Годеникът ми беше от Хамбург. Мърдър се скова в стола си. Годеник? Сгодена ли си? Мъката се напълни в лицето й. Бях. Той почина. Фактът, че му олекна, го накара да се почувства като пълен задник. Изказвам най-искрените си съболезнования за загубата ти. Това облегчи напрежението в тялото му. Мога ли да попитам какво се е случило? Тя се отпусна на стола. Отново се завъртя в страни, за да провери младежа. Къде отиде двойката? Моля, мъжът и жената, които бяха тук с теб. Отгоре се чуха стъпки и мърдър вдигна очи. Предполагам, че се настаняват за през нощта. О, тя сложи ръка на раницата и отиде да се изправи. Трябва да се обадя и да предам тези файлове в ФБР. Това не може да се случи. Помисли си той. Мърдър протегна ръка и я сложи върху нейната. Мигновено по ръката му се изсипа електричество. И продължи към места, които не бяха будни от много, много дълго време. Докторката още не е свършила. Посочи, докато се преместваше на собственото си място. Нека изчакаме, докато приключи, в случай, че има нужда да ни попита нещо. Жената прибра ръката си, потърка я по бедрото. Явно и тя беше усетила връзката. Аромата на възбудата и е пламна в носа му и беше небесен, еротична комбинация от бергамот и женшен. Искаше повече от него. Искаше го по цялата си гола кожа, докато влизаше във влагалището й и усещаше ноктите й в гърба си. Мърдър прибра едната си ръка под масата и дискретно пренареди внезапната и много неподходяща ерекция, която беше ударила члена му под ципа на панталона му. «Защо се усмихваш?» – попита. «Защото не знаех, че проклетото нещо все още работи». Помисли си. «Съжалявам». Избута тежката си коса назад. «За нищо». Боже, не се извинявай. Тя отново седна назад. Бих могла да използвам добра шега. Това е всичко. Бяха тежки няколко дни. Въпреки, че имаше още много неща за притеснение, усети, че се нуждае да знае какво има под широкия син предпазен костюм, с който беше облечена. Как би изглеждала косата й, разпръсната над голите му гърди. Как ще звучи, когато й достави удоволствие. Лудо, всичко това. Защото тя трябваше да се върне в своя свят, без никакъв спомен, че някога го е срещала. Първо обаче трябваше да получи онези файлове, за които говореше. Звезда, звезда, звезда. Трудно беше да се определи точно кога мозъкът на Сара започна да изпраща предупредителни сигнали, че нищо не е така, както изглежда. Или точно това, което отключи подозренията й. Но когато се наведе за трети път на страни и погледна коридора към предната стая, Разбра, че нещо определено не е наред. Докато гледаше как лекарката изважда стандартен стетоскоп от старомодна лекарска чантата и го поставя върху гърдите на младото момче, докато кръвното му налягане беше измерено с подходящ младежки маншет. Докато жената в медицински панталони проверяваше зениците му с фенерче и го погледна в ушите. Нищо от това не се чувстваше добре. Лекарят и пациентът говореха през цялото време с толкова тих глас, че Сара не можеше да чуе какво казват. И не можеше да намери вина за старанието на медика. Жената беше фокусирана единствено върху момчето, лицето й беше мрачно, тялото й беше обърнато към него. Но това просто не беше правилно. Сара насочи поглед към командоса си. Командоса поправи се. Линейка идва, нали? Ще го заведат в болница. Да! разбира се. Коя? Това е частна клиника. Сара се намръщи и поклати глава. Добре, трябва ми кажеш истината. Какво по дяволите става тук? Командосът свира мене. Както виждаш, преглежда го лекар. Замисли се за шест камерното сърце. Странните показания на CBC, резултатите от теста, които показваха дълбока устойчивост на болести, дори в имунно компрометирано състояние. Едно от нещата, на които учеха в медицинското училище, беше, че когато чуете биене на копита, не мислите за зебри. С други думи, не приемайте веднага, че тропота е злокачествен, грипоподобните симптоми са ебола, кашлицата е черната смърт. В по-голямата си част това беше добър съвет. Точно докато симптомите, които са ви представили, не се окажат рак или чума, тя се наведе на масата. Това дете трябва да е мъртво сега. Трябваше да е умряло преди две години, ако приемем, че файловете, които намерих, са неговите сканирания, неговите доклади. Нищо от това не се сумира. В този момент докторката влезе в кухнята. Беше добре изглеждаща жена, с къса руса коса, наситено зелени очи и трябваше да оцените гравитацията, с която тя сякаш се отнасяше към ситуацията. Но имаше нещо. Добре, странно в нея. Сякаш има различен източник на енергия или. Той е преживял много, обяви лекарката. Но физически е в добра форма. Освен, тя погледна Сара. Както и да е, бих искала да го заведа за допълнителни тестове. Идвам където и да отиде. Сара стана. Няма да го оставя. И моля, някой да ми обясни защо не сме на път към органите на реда и медицински център в момента. Докторката погледна командоса с поглед, сякаш е отговорен за нещо. Тогава жената каза, Бих искала да проверя Джон преди да тръгна. Той е горе, командосът също стана. И аз ще се погрижа за нещата тук долу. Ще се погрижиш за какви неща? Попита рязко Сара, когато лекарката отиде до дъното на стълбите и извика. Съжалявам, прошепна той. Съжаляваш за какво? Силни стъпки се спуснаха по стълбите и Сара хвърли поглед през коридора, за да види мъжката половина на двойката, без риза и явно притеснен, когато показа неприятна рана на рамото за инспекцията на лекаря. Сара, ще ме погледнеш ли? Тя рефлексивно погледна командоса, само за да отстъпи от силното изражение на лицето му. В този момент, от нищото, странна, пронизваща болка я удари в слепоочията, сякаше яла сладолет твърде бързо. Това се влушава. Чу лекарката да казва в далечината, прекъсвайки зрителния контакт с командоса нещо, което беше странно трудно да се направи, сякаш погледите им бяха образували осезаема връзка. Сара се наведе в страни и отново погледна към коридора. Лекарката опипваше рамото му. И преди Сара да успее да се спре, стана и тръгна към двамата. Докторката изглеждаше изненадана от намесата и Сара не си направи труда да прочете изражението на никой друг. Беше очарована от раната. Не приличаше на нищо, което някога е виждала. И, подяволите, говорете за грозно. Имаше почерняла ерозия на първия и втория слой на кожата по краищата на заразената област, която се простираше от горната част на рамото надолу към градния кож. Опитвали ли сте антибиотици? Попита Сара. Какво сте направили до сега, за да лекувате това? Когато всички се втренчиха в нея и командосът дойде от кухнята, тя огледа групата, която сега включваше приятелката, съпругата, която беше слязла по стълбите. Съжалявам. Отстъпи крачка назад и вдигна очи към пациента. Не искам да бъда груба, но съм молекулярен генетик. Специализирала съм в имунната система и просто ми е интересно какво се случва тук с вас. Явно тялото ви се бори с нещо и следователят в мен иска да знае какво е това и какво правите, за да си помогнете. Беше изненадана, когато мъжът вдигне ръце и жестикулира. Бях наранен в бой. Не сме го лекували с антибиотици, защото не е такъв вид инфекция. Приятелката, съпругата се прокашля. Той наистина не иска да говори за това. Сара жестикулира. За какъв вид инфекция става въпрос? Глава 28. Интелигентността беше секси. Също така беше невероятно неудобно, когато се опитваш да влезеш в мозъка на някого, да поемеш мислите му да изтриеш краткосрочната му памет и да го изпратиш обратно в човешкия свят, където му е беше мястото. Мърдър имаше много опит с изтриването на спомени и замяната им с различни версии на събитията, но никога не беше стартирал процеса и целта му да се откъсне от контрола на ума му, за да се закачи за нещо друго, така че съзнанието му го изключи. Здравей, Сара! И Пиес обичаше името й докато тя и Джон жестикулираха насам натам. Мърдър беше много наясно, че трябва да влезе отново в главата й и не просто да завърши изтриването, а да започне проклетото нещо от начало. Вместо това просто стоеше там като дъска, наслаждавайки се на гледката към нея, докато тя общуваше с Джон, а ръцете й плавно преминаваха през различни позиции. Имаше много кимане между тях. Тогава Сара погледна лекарката, известна като Джейн не трябва да знам подробности как се е случило. Мога да зачета поверителността му, но не разбирам каква е инфекцията. Очевидно не повече от всички вас. Имам чувството, че няма да го заведете в медицински център. И не, няма да ви създавам проблеми. Тя се огледа, но мога да помогна, ако искате някой, който знае адски много за имунния отговор на това намушкване. Хекс проговори от долното стъпало на стълбището. Каква помощ? Няма да лъжа. Отговори Сара. Нямам предвид никакви лечения веднага. Но не обичам да виждам пациенти с болка или страх от бъдещето си. Работя с пациенти с рак и вярвам, че след като загубих и двамата си родители от тази болест, знам твърде добре колко е трудно да си ужасен за здравето си. Мотивирана съм от всичко това, но и следователят в мен е очарован. Искам да знам как изглежда тъканта под микроскоп. Искам да видя какво правят белите му кръвни клетки. Искам да сляза на това клетъчно ниво и да разбера какво се случва. Няма лесно решение, разбира се. Имунотерапията е все още нова наука и не е като да има магическо хапче, което мога да препоръчам. Бих искала да помогна обаче, и това е моята област на опит. Мърдър изчака лекарката на братството да натисне спирачката върху идеята. После погледна Хекси и реши че тя ще поклати глава. Накрая провери Джон и очакваше от него да отхвърли предложението. Когато нищо от това не се случи, се опита да не се вълнува. Провали се. И трябваше да си напомни, че в крайна сметка няма да се получи. Сара не можеше да остане в техния свят, а колкото по-дълго се занимаваше с вампири, толкова повече спомени събираше и толкова по-трудно. И болезнено щеше да бъде да я изчисти. Краткосрочните неща бяха едно. В дългосрочен план беше друга история. Сара свираме не. Освен това след тази вечер, така или иначе съм без работа. Вероятно ще изляза от кариерата, когато докладвам за това, което знам. Лекарката на братството проговори. Как се казваше? Съжалявам, не го улових. Доктор Сара Откинс. Протегна дланта си. Както казах, специализирала съм се в имунотерапията на пациенти с рак и предстои да имам много свободно време. Аз съм Джейн. Двете си стиснаха ръцете. Доктор Джейн Уиткумп. Приятно ми е да се запознаем. Последва дълга пауза. Имаш ли нещо против, ако първо направя няколко телефонни обаждания? Мърдър се намеси. Сара, погледни ме, моля. Само за миг. Този път, без невероятния интелект да е разсеян от нещото, което го интересува най-много, откри, че влиза в съзнанието и остава там много по-лесно. Изображенията се издигаха от дълбините на нейните спомени, потънали лодки плаващи на повърхността на собственото и частно море. Видя човешки мъж и предположи, че това е нейният годеник. Изненадващо, незабавно не хареса този тип. Също така, видя много от вътрешността на лаборатория, различна от тази, в която бяха проникнали в мястото. По-нататък видя обикновена къща с обикновено обзавеждане и легло, което беше разхвърлено само от едната страна. Също така спомените за агент на ФБР, който се появява на прага на онази обикновена къща. И как тя беше направила на мъжа кафе и сяда с него, за да отговори на въпроси за мъртвия си годеник. Сара беше обезпокоена от всичко това. Мърдър преметна покривало върху спомените, свързани с агента на ФБР, на практика изтривайки каквато и да е умствена следа от този посетител и неговата линия на разследване. Нямаше го. Сякаш никога не е срещала мъжа, докато се оттегляше от съзнанието й, тя трепнат и потърка слепочията си. Някой има ли мутрин? Имам главоболие. Ще ти донеса, каза Хекс, когато се обърна и се върна нагоре по стълбите. Мърдър си пое дълбоко дъх. Сара, колко точно свободомислеща си? Не беше точно въпрос. По-скоро като негова молитва. Звезда, звезда, звезда. Когато док Джейн отиде някъде с телефона си до ухото, гласа й беше на ниво шепот – а Мърдър и човешката изследователка се върнаха в кухнята, Джон се обърна към дивана и погледна пред Ранса, който седеше под одеяло и гледаше всичко с разширени, изтощени очи. Джон вдигна длан към хлапето. «Здрасти», каза момчето в отговор. «Не говориш?» Джон поклати глава и отиде до люлещ се стол. Когато седна, нещото изкърца, сякаш може да загуби своята структурна цялост под тежестта му но някак антиката успя да го задържи. «Какво се е случило с гласа ти?» – попита младежът. «Беше ранен ли?» Джон поклати глава и вдигна рамене. «Ти си роден такъв и не знаеш защо». Когато Джон кимна, хлапето изглеждаше тъжно. «Съжалявам». Джон отново сви рамене и вдигна длани, изцяло какво да се прави. След това посочи към другата стая, до Док Джейн и даде на момчето палец нагоре. «Имаш ли доверие?» Джон сложи ръка върху сърцето си, затвори очи и кимна. Доверяваше се с живота си. Джон даде знак Окей. След това посочи хлапето и направи знак Окей. Мислиш, че ще се оправя? Джон кимна, направи кръст пред гърдите си, след което насочи пръста си като пистолет, постави го на слепоочието и натисна спусъка. Младежа се усмихна. Заклеваш се или ще умреш. Джон заби палец към очната ябълка заби пръст в окото си. Джон отново направи знак окей. Момчето стана сериозно. Знаех, че моята мама не мъртва. С нощи бях заспал в клетката и изведнъж усетих, че някой ме разклаща буден. Когато седнах, почувствах, че тя седи до мен, както беше преди, когато двамата бяхме заедно. Това ме накара да ми липсва толкова много. И тогава чувството изчезна. Все едно ме посети на път за небитието. Джон кимна, и постави ръка върху сърцето си, разтривайки го. Благодаря. Оценявам го. Когато Джон отново кимна, младежа пое дълбоко дъх. Казах на лекарката какъв беше последният месец. Хората в лабораторията се вълнуваха, защото всичките ми показания са били объркани. Моята мамен, тя ми каза, ако доживея толкова дълго, трябва да следя за признаци, че промяната ми идва. Каза ми също, че трябва да се махна от лабораторията преди прехода. Хората нямаше да знаят какво да направят, за да преживея. Джон поклати глава. След това изложи часовника си, почука го и посочи младежа. На колко години съм? Аз съм на 20. Или поне мисля, че съм на толкова. Понякога не съм сигурен дали броя годините правилно. Това нещо е объркано в главата ми. Моята мамен, тя ми каза, че ще премина през промяната на около 25. Но този стрес може да добави или извади от това. Джон остави хлапето да разкаже всичко и реши, че хубавото нещо в това да не можеш да говориш е, че си в състояние да дадеш на хората много място да споделят какво се случва за тях. И колкото повече хлапето му бъбреше, толкова повече се връщаше към собственото си минало, когато беше пред транс и живееше в онази дупка на плъхове, обаждаше се на горещата линия за предотвратяване на самоубийство и се молеше за гласа на Мери от другата линия. Този младеж беше също толкова изгубен, колкото и той. И подобно на Джон, той беше намерен точно на време. Исусе прилушаваше му при мисълта какво щеше да се случи с претранса, ако не беше спасен тази вечер, защото детето беше право. Тези хора не биха могли да го доведат до женска от техния вид. По дяволите, те дори не знаеха, че трябва. И ако прехода настъпи без подходящата вена, щеше да умре. За съжаление, понякога младите така или иначе умираха, дори да имаха помощ. Силно притеснение пусна корен в гърдите на Джон, докато се взираше в дневната на безопасната къща. По някаква причина не искаше нищо лошо да се случи с този младеж. Странно, как общото между теб и непознат може да ви превърне в семейство толкова бързо. Страхуваше ли се, когато премина през промяната? Попита младежът. Джон кимна. После посочи към себе си и вдигна палци нагоре. Но си успял и си голям и добре. Когато Джон отново кимна, хлапето пое дълбоко дъх. Мислиш ли, че ще оставят човешката жена да остане с мен, а големият мъжки? Джон кимна, въпреки, че не беше сигурен какво ще се случи. Но хайде, със сигурност, братството щеше да помогне на младежа. И той беше много близо до прехода. Джон можеше да го подуши. Просто не. Очите му блестяха със сълзи. От много време съм сам и се страхувам. Джон посочи хлапето. След това посочи центъра на собствените си гърди. След това изви горната си устна и потупа за бъси с пръст. След това направи рязко движение пред собственото си гърло. И ти си бил сам. В човешкия свят. Джон кимна мрачно. Наистина ли? Мислих, че съм единственият. Момчето си пое дълбоко въздух някакво облегчение да се знае, че не е така. Когато Джон кимна, още веднъж хлапето се усмихна наполовина. Без обида, предпочитам да имаме общо печелене от лотарията. Двамата се засмяха младежа със звук Джон Бес. Не, че разликата имаше значение. Глава 29 Вкарвайки имунологията, Сара беше изиграла единствената карта, която имаше. Инстинктите й подсказваха, че времето из групата свършва по някакъв начин те или щяха да изчезнат от нея, или да направят тя да изчезне, макар и не в смъртния смисъл. В нито един момент не се беше почувствала застрашена или оплашена за живота си. Но този потаен анклав от... не знаеше какво. Имаше ресурси, талант и интелигентност. И явно обичаше да остава под радара. Сети се за охранителя в Биомет. Крайтен самият, не можеше да започне да си обяснява как командосите сякаш бяха поели контрола над тези мъже. И фактът, че не разбираше толкова много от случилото се, я накара да иска да знае повече за тях. Беше ли следователят в нея? Или може би нещо по-първично? От другата страна на кухнята, облегнат на плота, командосът с червено-черната коса я гледаше с някакво изражение, обикновено запазено за жени, които не бяха като Сара. И не, не искаше да каже, че не е привлекателна. Но тези притворени очи, неподвижният поглед, еротичният въздух около голямото му тяло, бяха по-често насочени към онези, които излагаха своята сексуалност на показ и насърчаваха обмена на валутата на секса и привличане с мъжете. Междувременно тя изглеждаше като гореща бъркотия тук, в проклетия защитен костюм. Освен ако, разбира се, няма фетиш за метеорологични балони. Така и не си ми каза името си. Изтърси. Когато той се поколеба да отговори, тя трябваше да се усмихне. Строго секретно, а. Важно ли е? Така повечето хора започват, когато искат да се опознаят. Внезапно гласът му се понижи, тонът се задълбочи. Искаш ли да ме опознаеш? Думите бяха прости. Въпросът зад завесата на тези срички беше всичко друго, но не и това. Сара погледна ръцете си. Мина толкова време, помисли си. Съжалявам измърмори той. Да, каза без да вдига поглед. Искам да те познавам. Този аромат, одеколона, който носеше, се върна в носа й и тя се закле, че миризмата му е накара да се издигне високо. Изведнъж се носеше в собственото си тяло. Сара, поемайки дълбоко въздух, тя поклати глава. Не съм добра в това. Добра в какво? Искаше да му каже, че не е била с никого, откакто Гери почина, но не искаше да се спира на това. На хората им беше позволено да продължат напред, нали? И бяха изминали две години, откакто го нямаше. Две години, които бяха предшествани от много самотни нощи. И беше странно, в разгара на тази драма, тази буря с неразбираем мащаб и безпредседентна величина, почувства, че иска да се освободи от всичко, нейния скръбен живот, сложната и скръп, усещането, че по някакъв начин е пропуснала бъдещето си защото нищо не беше свършило, както трябва. Гери си отиде. Тя беше сама. Сега работата й вероятно е свършила, тъй като беше проникнала в проклетото си изследователско съоръжение, взе пациент заложник и тръгна с куп командоси, които имаха собствен медицински екип. Новобранка или беше новобранец, дори не знаеше какъв е правилният термин – правопис. Защото Ехо, най-близо до извършване на престъпление от нея, Някога беше паркирането прекалено близо до проклет пожарен кран. Сара потърка болезнената си глава. По дяволите, може би хвърлянето в море от емоции, в които беше, беше част от влечението и към този непознат. Той представляваше анонимен изход за цялата енергия, която не можеше да задържа в кожата си. Когато дъска на пода изкърца, вдигна поглед. Той стоеше пред нея, този невероятно висок мъж с онази коса, очите с цвят на праскова това тяло. Добре, добре, атракцията вероятно беше неговото тяло, реши тя. Щеше да изглежда невероятно, лежащ гол в разхвърлени чершафи, всички тези показани мускули и неговият. Меча му на любовта, изцяло изправен и меч на любовта, дали мозъкът и наистина просто изплютова. И моля те, Боже, нека това да го беше запазила за себе си. Сара! Начинът по който каза името й беше ласка, нещо осезаемо, вместо просто звук във въздуха. И когато позволи на очите си да се придвижат надолу по гърдите му до бедрата му, стана напълно ясно, че той може повече от това да проследи сексуалното напрежение между тях. Беше напълно възбуден и не се притесняваше да го скрие ни най-малко. Да, каза. Докато говореше, беше наясно, че е отговорила на въпроса, който възбудата му задаваше. Не знаеше къде и не знаеше кога, но тя и този непознат щяха да бъдат заедно. Лекарката влезе в кухнята. «Добре, ще те въведем. Да го направим. Да», помисли си Сара, ставайки от масата. «Да го направим. Звезда, звезда, звезда». Тру, син на Тру, седеше на бюрото на Луи 15 Римско в жълто кенарен салон в имение, което беше наследил от далечен роднина вследствие убийство. Или поне така беше решил, за да очертая величието си. В действителност нямаше официални права за собственост върху дума и не е имал връзка с починалия, освен да споделя социалния статус и ДНК, общи за всички аристократи. И все пак притежаваше структурата и това нямаше да бъде успорено от законни наследници, защото никой не знаеше, че предишният собственик е мъртъв. Добре, вече беше споделял такъв статус. Но генетичните връзки бяха неизменни. И наистина имаше кръвна връзка с мъжа, който беше намушкан. Тру беше разпоредил убийството да бъде извършено. Оглеждайки тапета от Дамаска, Килима, маслените картини на изявени мъже и жени, усети как в тялото му цъфти екзистенциално спокойствие. Беше навън толкова дълго, заради принудителният му мандат с бандата на Копелета, период от живота му, който по-скоро щеше да забрави тези векове на битки и оцеляване в Стария свят с групата озлобени войници на Ксор бяха обезпокоително прекъсване на това откъде беше започнал и къде беше сега, пристъп на екзистенциален грип, мимолетна инфекция, която съдбата му бе успяла да преодолее и да се излекува. Сложи ръка върху книгата. Не е ли така скъпа? Докато длънта му контактуваше с кожената корица на древния том, усети, как блясък се движи нагоре по ръката му до сърцето му, и полученият резонанс в центъра на гърдите му беше по-скоро като топлината, която човек изпитва, когато прави комплименти или прегръдки, успокояващ блясък на щастие, фин заряд за благополучие, пламващ там, където човек най-много се нуждае. Амбициите му най-накрая отново набраха скорост и всичко беше заради книгата. С любезното съдействие на силите й, беше измислил оръжие от въздуха. Сенки, които изпълняваха поръчките му. Призрачните форми бяха перфектните бойци, способни да убиват при най-малката насока от него и не изискваха въоръжение, патрони, храна или почивка. И също толкова значимото, те нямаха независима воля или стремеж. Задоволяваха се да му служат както намери за добре, без шанс за спор или заплаха от бунт. Също така бяха невероятно ефективни беше организирал редица атаки в центъра, като целите бяха избрани внимателно. Синове на глимерата в разцвета на силите си. Тъй като аристократите вече бяха в бесени от разпускането на съвета на род, висшата класа беше недоволна и нестабилна. Добавете към това недоволство и факта, че братството на черния кинжал и кралят не могат да защитят тяхното скъпо мъжко потомство. Това беше перфектното социално вълнение, чайник, който щеше да избухне. И Тру беше в най-доброто положение да се възползва от страха и гнева и да ги използва в претенциите си за трона. Първият му набег към тази цел се провали. Този път, с сенките му, с книгата му, щеше да получи това, каквото искаше, издигайки се над подигравките и срама от вековете преди това, възвръщайки си законното място в глимерата. Идеята, че бандата на копелета, сега служеща народ, ще пострада. Е, това просто му достави допълнително удовлетворение. Предвид времето, което беше прекарал с тях, вярвайки, че тези мъже са неговото семейство. Но това беше деяние, създадено от обстоятелствата. Принудителната близост с грубите им начини не се равняваше на истинското родство. Всичко, от което се нуждаеше, беше книгата и сенките му. И бъдещето му щеше да е сигурно. Отваряйки на произволна страница, Погали символите на стария език, които бяха нанесени в пергамента, и в отговор те се изместиха леко, когато пръстите му минаха над тях. В дълбините на съзнанието си осъзнаваше, че това не е правилно. Изображенията, вградени в постоянното петно на мастилото, не трябваше да се движат и хората с здрав ум не говорят с неживи предмети, сякаш са във връзка с тях. В мъглива. Развълнувана на поредица от образи, си спомни как отиде до магазина на онзи ясновидец и книгата се материализира пред него, съблазнителната и сила го призовава и го сметна за достоен за многобройните й дарове. Спомни си, че отвори корицата и не можа да преведе руните на страниците й. Само, че тогава, пред очите му, Мастилото се пренареди на стария език, който можеше да чете. В поредица от ярки образи си спомни как се върна тук и сътвори първата си сянка. Изведнъж през него премина вълна, топлината достигна мозъка му и разнищи мислите му. Не е добре, е каза си. Всичко е наред. Всичко е както трябва. Имам вярата си и моята вяра има мен, прошепна той. Имам вярата си и моята вяра има мен, докато мантрата излизаше от устата му. Отново и отново се съсредоточи върху работния плод. На него имаше план за сядане на в официалната трапезария. Гостите бяха избрани обмислено, всяка от двойките не само от глимерата, но и хеорени, които бяха членове на съвета, който род беше сметнал за добре да премахне. Сякаш аристократите не знаеха най-добре, всичко беше готово за партито. Ордьоврите, менюто, вината. И най-вече забавлението. След всички тези целенасочени смъртни случаи в центъра, сега беше време той и неговите сенки да нанесат решаващия удар. В определения момент на партито щеше да проникне ужасяващия нов враг на вида бичът в центъра на града мистичният убиец на младите глимери. И нямаше да ги има братството, нито род, който да ги спасят, точно както братството или род не са били там, за да спасят синовете им. Вместо това, Тру щеше да победи заплахата, да защити тях и техните шелани. Щеше да се постави доброволно пред сериозна телесна опасност, за да осигури тяхната безопасност и оцеляване. Всичко това не беше голяма работа, когато всъщност контролираш атаката. Всичко това го позиционира добре като един от тях в лидерска альтернатива за трона народ. Тру погали книгата, докато си представеше, че е в положение на истинска власт а вече не е паднал от благодата на доста добро семейство. Вместо това е кралят. Без книгата нищо от това не би било възможно, каза си. Така че каквито и странности да възникваха по отношение на страниците и каквито и неща да не можеше да обясни как е стигнала до него. Или той до нея, като че ли, каквито и притеснения да е имал, че понякога се чувства така. Сякаш не контролира себе си. Никое от тях нямаше значение – щом щеше да детронира род, син на род, син на род? Не, настоя вътрешният му глас. Нищо от това не беше правилно. Нищо от това няма смисъл. Корицата на книгата се отвори и отхвърли дланта му. Страниците се обръщаха с неистово темпо. Прелистването се извършваше по-бързо, отколкото окото можеше да проследи, като продължи по-дълго, отколкото имаше листове, поставени в подвързията. Е, скъпа, каза, нека не правим това. Страниците се забавиха. Прости ми своенравните мисли. По-бавно обвивките се завъртяха. Нямах намерение да те обидя. Накрая книгата отихна. Не искам да се караме. Наведе се и се намръщи към страниците, обърнати нагоре към него. Буквите на стария език върху тях започваха да се вихрят около опорна точка в центъра на отворената подвързия. По-бързо и по-бързо те се завъртяха, сякаш се образуваше галактика, и след това се затягаше в черна дупка. Толкова резонансна и интензивна, че Тру можеше да се закълне, че е създадена триизмерна дупка, която беше толкова голяма, че нямаше проумяване на края. Или може би изобщо нямаше край. Наведе се по-близо. Загледан в празнотата, очите му се приспособиха към плътната тъмнина, и тогава разпозна контур около краищата му. Моделът, който беше неравен, и въпреки това предсказуем, Камъни, помисли си. Изглеждаше, сякаш камъните са били измазани заедно в кръг, който потъва в земята. Кладенец. Тру. При звука на името си, който отекваше от него, прилив на страх го накара да се отблъсне от бюрото и за части от секундата придърпването на този глас, от каквото и да имаше в основата на празнотата, се заключи върху него и го задържа на място. Всмуквайки го, Вихърът го всмукваше. Съблазняването штракна като връзка, която беше достигнала границата си и изведнъж се освободи и падна обратно на стола с сила, която почти го свали назад на килима. Докато вдигаше ръцете си, за да се успокои, сърцето му заби и главата му се замая. Сигурно сякаш току-що се беше спасил от смъртоносно падане, животът му беше спасен за частица, секунда и късмет. Когато вдигна поглед и четирите му сенки бяха пред бюрото. Какво правите тук? попита грубо. За първи път се бяха преместили по собствена воля. Глава 30. Докато Сара седеше в задната част на микробус с затъмнени прозорци, беше наясно, че трябва да се обърне към властите за биомет и тайната лаборатория. Но всеки път, когато този импулс минаваше през главата й, звънлива болка отрязваше мислите й. Тя обаче имаше доказателства доказателства, които трябваше да бъдат предадени на някакъв официален човек. Не беше точно сигурна при кого да отиде. Полицията на щата Нью Йорк. Или може би ФБР. Да, ФБР. Когато острието във фронталния и лоб се върна, се разсея от дискомфорта, като огледа вътрешността на микробуса. Момчето, командосът и лекарката седяха с нея на подплатени седалки. В началото на пътуването реши, че е като вътрешността на товарен самолет, и всички те щяха да скочат с парашут от задните врати, когато достигнат 10 000 фута. Не знаеше кой шофира, къде отиваха или какво точно щеше да се случи, когато стигнат до местоназначението си. Но главата на момчето беше в скута й, и някой беше дал наистина добър сандвич и кока-кола, преди да тръгнат, а поглезените и се виеше хубав топъл нагревател. Ще има време да отиде при федералните или който и да било само че не тази вечер. Докато продължаваха по добре асфалтирания път, в съзнанието й се носеха различни неща, нито едно от тях не остана много дълго на пословичния й асфалт. Фактът – тя все още беше в защитния костюм, странното главоболие. Начинът, по който командосът продължи да я гледа. Добре, тази мисъл определено се задържа. Несъмнено би трябвало да е ужасена да предаде живота си в ръцете на тези непознати с техните оръжия и тайни. Вкъщи нямаше на кой да липсва. Нямаше семейство, което да очаква да се обади. Нямаше приятели, които да я проверят. И ако всичко това не я накара да се чувства като призрак в собствения си живот. Пиес. Работата обаче щеше да й липсва, макар като се има предвид какво е направила. Влизане с взлом, изваждане на момчето, вземане на личния джип на Крайтен, за Бога. Утре в компанията щеше да настъпи хаос и отсъствието й щеше да бъде забелязано. Така че може би тази малка стъпка в страни не беше нещо лошо. Може да й осигури малко време да измисли план за противопоставяне на бъркотията, която остави след себе си. Истинският въпрос, според нея, беше как Крайтен ще подходи с нещата. В крайна сметка беше трудно да се обърнеш към властите и да поискаш законите да се използват за защита на собствените ти незаконни практики. Нещо като наркодилър, който се обажда на 911, когато стоката му бъде открадната. Но Крайтен имаше огромни ресурси. И не всички бяха от типа на законовите мерки. Беше готова да се обзаложи. По дяволите чувал е, че частната му охрана са бивши войници на израелските отбранителни сили. Внезапно се сети Гери. За Томас Маккейт, неговият мъртъв шеф. За партньора на Крайтен, който бе срещнал ужасен край преди две десетилетия. Смъртоносна тревога се изви около сърцето й. Какво не е наред? Когато командосът заговори, тя вдигна глава. Внезапното движение накара момчето да се раздвижи, но погали тънката му ръка и той се успокои. Научи, че се казва Нейт. Или поне това беше първото му име фамилия не беше спомената. Все още. Със сигурност имаше семейство някъде. Кажи ми, каза нейният командос с тих глас. Сара хвърли поглед към лекарката. Жената беше вглъбена в телефона си и изпращаше някакво текстово съобщение. О, няма нищо. Кажи ми все пак. Бусът забави. Спря. Пристигнахме ли? Попита. Това са портите. Остава ни още време. Отговори на въпроса ми. Толкова съм объркана, помисли си. С всичко това. Хлапето, онзи пациент с раната, това, което направихме в Биомет, това, което знам за тази компания. Няма да позволя да ти се случи нищо. Беше ли казала всичко това на глас отново? Не беше сигурна. Поклати глава и погледна момчето, млъкна и се съсредоточи върху спирането и тръгването на микробуса. След известно време имаше спускане сякаш слизаха от хълм или слизаха под земята. И тогава микробусът най-накрая спря, двигателят беше изключен и задните врати се отвориха. Сара примигна два пъти, когато видя четирима или петима мъже в тактическа екипировка, застанали около задната част на превозното средство. Какво по дяволите, помисли си? Има ли са някъде хидропонна ферма и са отглеждали тези големи момчета от епроветки ли? Войниците, и това беше абсолютно това, което бяха. Всичките бяха като нейния командос, огромни, спокойни и изненадващо приветливи, докато надничаха към нея и детето. Като се има предвид това, не искаше да опознава лошите им страни. Вижте оръжията. Здравей, каза Русия. Имаш ли нужда от помощ там? Докато и се усмихваше, тя примигна, сякаш я беше ударил слънчев лъч. С блестящите му сини очи, блестящите му зъби, и това твърде красиво лице трябваше да е в Холивуд. Човекът караше Крис Хемсуърт да изглежда като кандидат за реконструктивна хирургия. «Ще се оправя», – промърмори, докато вдигаше момчето на ръце. Излизайки от задната страна, Нейт се размърда, когато ги удариха ярките светлини на. Беше зона за паркиране. Бяха в професионален клас, общински гараж за паркиране, на което изглеждаше като най-низкото му ниво. От тук каза друг войник, когато отиде до подсилена стоманена на врата, без обозначения. Добре? Онзи мъж имаше дълга, многоцветна коса и невероятни очи, които бяха лъвско жълти и невъзможно мили, особено когато паднаха върху момчето. Сара обаче остана неподвижна, въпреки че лекарката избяга през входа, сякаш имаше друг пациент, който да види. По инстинкт Сара изчака нейният командос да излезе и да се приближи до нея. А след това двамата влязоха в съоръжението заедно с Нейт, все още в ръцете й. Момчето се събуди точно по средата на дългия коридор, който имаше бетонни стени, плочки, по пода и флуоресцентни таванни светлини, които бяха ярко бели като луната в ясна зимна нощ. Големи пари, помисли си, минавайки по край многобройни затворени врати. Тези съоръжения бяха наравно с биомет апостроф. И така, кой беше крайтен зад всичко това? Нагоре тъмнокос мъж в бяла лекарска престилка излезе през вратата. С медицинските си дрехи си и стетоскоп около врата си изглеждаше, сякаш е излязъл от спешното. И ето го нашият пациент. Каза, когато спряха пред него. Хей, приятелю, какво става? Аз съм доктор Манело, но можеш да ми наричаш Мани. Когато протегна ръка на момчето, Сара се обърна, за да може Нейт да пъхне малката си длан в мъжката. «Казвам се Нейт», каза детето. Съкратено е от нейталем. Горд син на Ингрич. Толкова странна формалност, помисли си Сара. «Е, Нейт, добре дошъл в моето скромно обежище. Разбирам, че ще останеш с нас за малко». Той погледна Сара и се усмихна. «А вие сте доктор Уоткинс?» «Добре дошла, благодаря ви». «Искаш ли да го доведеш тук?» Имам разкошна стая, приготвена за него. Докторът отвори вратата и разкри болнична стая, в която имаше всякакви апарати за наблюдение, които бихте искали за пациент с травма. И въпреки, че това обърка Сара, веднага се почувства по-добре за момчето. Погледна командоса си. Той гледаше с премрежени очи, сякаш чакаше да види какво ще направи. «Нека те настаним», каза на Нейт, когато влезе. «И може би да те нахраним», как ти звучи това?